Глава 33. Простър разказа на Джилиан и Бриджит какво се бе случило. Във въодушевлението си той преразказа в детайли целият сблъсък, всяка кървава подробност и им каза много повече, отколкото двете жени биха искали да чуят. Когато свърши, лицето на Бриджит бе станало пепеляво, а стомаха на Джилиан се преобръщаше. И си сигурен, че Бродик и Рамзи не са пострадали, така ли? Попита Джилиан. Нищо повече от дръскотина, повтори простър. И двамата бяха покрити с кръв, но тя не бе тяхната, обаче отидоха до езерото да се измият. Рамзи нареди телата на умрелите да бъдат изхвърлени някъде, където да изгният. Не искам да чуя нито дума повече, каза Бриджит. Тя освободи война, като му отвори вратата. Джилиан ще донеса няколко мехлема, за да се погрижим за краката. Може би е по-добре да изчакате, предложи Простър. Или минете по заобиколния път. Тревата в двора е почерняла от кръвта, а и не съм сигурен дали са изнесли мъртъвците. Тогава ще отида до дома на майка ми, за да взема оттам няколко мехлема. Простър. Днес умряха хора. Не бива да се усмихваш така. Но те не бяха добри мъже. Възрази той. Заслужаваха смъртта. Двамата продължиха да спорят, когато простър затвори врата след себе си. Джилиан седна за да изчака завръщането на Бродик. Тя го очакваше да се появи всеки момент. И след цял час тя все още стоеше и чакаше. Късно след обед и писна да чака и тръгна да го търси, когато един воин на Макферсън и каза, че той е заминал някъде с Рамзи. Носеше се слух, че двамата Лерди са отишли при Ен Мейтланд, за да му съобщят за случилото се. Тя опита да дочака съпруга си, но след като бе спала толкова малко миналата нощ, просто не успя да издържи и заспа. Късно през нощта Бродик я събуди, като я взе в обятията си, за да се люби с нея. Докосването му бе грубо и доминиращо, и тя почувства отчаянието му, насилието, което той едва успяваше да контролира, но това не я изплаши, не я накара да го отблъсне. Напротив, тя го докосваше, галеше и милваше, опитвайки се да успокои звяра вътре в него. Сливането им бе диво и обсебващо. И когато той свърши бурно в нея, тя се разпадна в прегръдките му. Тя му каза, че го обича и той се зарадва на думите, защото знаеше, че на следващия ден истинността им ще бъде подложена на изпитание. Не би се очудил, ако до вечерта на следващия ден тя го намрази. Бризбейн и Отис почукаха на вратата им рано на другата сутрин. Джилиан вече се бе облякла и тък му привършваше с закуската си. Беше ни наредено да ви отведем при сестра ви, обяви Бризбейн. Нима най-после се е съгласила да се срещне с мен. Попита тя, докато излизаше навън. Отис поклати глава. Беше и наредено. Джилиан се опита да скрие разочарованието си, заради факта, че се страи отново и отхвърли. Тримата отидоха заедно до конюшнята, където ги чакаха три оседлани коня. Бризбейн тръгна начело и нито той, нито Отис проговориха докато не стигнаха до една колиба, близо до границата разделяща земите на Макферсън от тези на Синклер. Изведнъж Джилиан се почувства нервна и изплашена. Кристин вече я е бе отхвърлила и сега младата жена се чувстваше много по-засрамена и унизена, но и се налагаше да го преглътне. Ако сестра и не знаеше къде е кралското съкровище или ако бе забравила какво се е случило, всичко щеше да бъде загубено, а Чичо и Морган щеше да бъде обречен моля те, Господи, нека си спомня. Прошепна тя, след което слезе от коня и тръгна към колибата, която и посочи Бризбейн. Ние ще ви чакаме тук, каза и възрастния мъж. Няма нужда. Знам пътят наобратно. Вратата се отвори и навън пристъпи жена, която Джилиан никога не би разпознала, че е нейната сестра. Съпругът ти, грамаден и намръщен я последва. Враждебността му бе очевидна, когато той пристъпи напред, заставайки закрилнически пред жена си. Кристин бе с цяла глава по-висока от Джилиан. Косата й бе доста тъмна. Али си бе казала, че сестра й има златисти кадрици, макар Джилиан да не ги помнеше. Нямаше нищо, което да подскаже на Джилиан, че това е сестра й. И макар тя да знаеше, че жената е Кристин, тя изглеждаше като напълно непозната. Жената пред нея беше бременна. Никой не се бе сетил да спомене този факт. Ако Кристин не изглеждаше толкова мрачна и сърдита, Джилиан щеше да я прегърне и да й каже колко много се радва, че я вижда. Двете се гледаха една дълга минута, преди Джилиан да наруши неудобната тишина. «Ти ли си Кристин?» – попита тя. «Аз съм», – отговори жената. «Или поне бях. Родителите ми ми смениха името. Сега се казвам Кейт». Вълната гняв от страна на жената хвана Джилиан неподготвена. Тя проговори, преди да успее да се въздържи. Родителите ти са мъртви и погребани в Англия. Не ги помня. Джилиан наведе глава на страни и изгледа сестра си. Мисля, че си спомняш баща ни. Какво искаш от мен? Попита тя и в гласа й се прокрадна предизвикателство. На Джилиан неочаквано и се прииска да заплаче. Ти си ми сестра. Исках да те видя отново но искаш и още нещо, нали? Въпросът бе зададен от съпруга на Кристин. Сестра и си спомни маниерите и бързо ги запозна. Името му беше Манус. Джилиан излага, като му каза, че се радва да се запознае с него. След това отговори на въпроса му. Да, има нещо, което искам. Кристин настръхна. Не мога и няма да се върна в Англия. Моят живот е тук, Джилиан. От това ли се страхуваше? че ще те принудя да се върнеш с мен в Англия. О, Кристин, никога не бих поискала това от теб. Искреността в гласа й явно поуспокои Кристин. Тя кимна към съпруга си и прошепна нещо в ухото му. Манус неохотно се съгласи и след като се поклони влезе вътре и изнесе два стола. Кристин седна на единия и подкани Джилиан да последва примера й. Манус влезе в къщата и ги остави сами две сестри, които бяха напълно непознати. «Щастлива ли си?» попита Джилиан, надявайки се, че ако поговорят малко за живота в клана Макферсън на Кристин, ще и стане по-леко. «Да, много съм щастлива», отвърна тя. «С Манус сме женени от пет години и скоро на Бял свят ще дойде първото ни дете». Джилиан реши да мине направо на въпроса защото се страхуваше, че сестра и ще поиска да сложи край на срещата им. Кристин вече два пъти поглеждаше назад към врата. «Само искам да говоря с теб», – обеща Джилиан. «Как ме откри?» Един от войните на Синклер е разбрал къде си и е казал на барон Алфорд. «Помниш ли го?» Тя кимна. Той изпрати войни да ме намерят и да ме върнат в Англия. Същото направи и краля. «Как този войн е разбрал къде съм?» «Не знам», – отговори тя. Странно е да говоря за това. Родителите ми настояваха да забравя всичко. Но аз имам нужда да си спомниш. Защо? Животът на Чичуни Морган е заложен на карта. Спомняш ли си го? Не. Кристин, кълна ти се, когато се върна в Англия, ще убедя барона и кралят, че си мъртва. Давам ти думата си. Няма повече да идват да те търсят. Очите на Кристин се разшириха. Как ще ги накараш да ти повярват? Ще намеря начин увери я тя. Но сега имам нужда да си спомниш за нощта, в която умря татко. Какво те кара да мислиш, че ще си спомня какво се е случило? Била съм прекалено малка. Ти си три години по-голяма от мен, посочи Джилиан. Дори аз помня колко бях ужасена. Не искам да говоря за онази нощ. Толкова години се опитвам да я забравя. Джилиан опита всичко, за което се сети, за да убеди сестра си да й помогне. Тя увещаваше, молеше, нищо не помогна. Кристин отказа да каже и дума. Когато Манус излезе навън и обяви, че жена му трябва да си почине и че е време Джилиан да си върви, Кристин си отдъхна облегчено, сякаш и бяха дали извинение, за да разбие сърцето на Джилиан. Прекършена от разочарованието, тя се изправи и бавно тръгна по пътя. Сълзи се стичаха по лицето й, докато мислеше за Чичо си. Каква глупачка е била да мисли, че може да го спаси? Изведнъж, Подтикната от държанието на сестра си, тя се обърна и изкръщя. Кристин, кога стана такава страхливка? Посрами баща си и благодаря на Бога, че той не е жив, за да види в какво си се превърнала. Презрението на Джилиан се заби в сърцето на Кристин като остър нож. Избухвайки в сълзи, тя извика: Чакай, не си отивай!, отскубвайки се от ръцете на съпруга си, тя изтича при Джилиан. Моля те, прости ми, зарида тя. И изведнъж пред Джилиан се появи сестра и вече не бе непозната. Двете се прегърнаха и заплакаха заради загубеното. Никога не те забравих, прошепна Кристин. Никога не те забравих, малкото ми сестриче. Ще ми простиш ли? Попита Кристин, като изтри сълзите с опакото на ръката си. От толкова много години живея с тази вина. Знаех, че аз съм виновна, но не можех. Няма защо да се чувстваш виновна, каза и Джилиан. Нищо от това не се е случило по твоя вина. Но аз избягах, а ти остана там, в капан. О, Кристин, не можеш да виниш себе си. Ти беше малко момиче. Няма как да промениш това, което се случи. Спомням си онази нощ, сякаш се е случила вчера. Господ ми е свидетел, опитах се да забравя. Помня как татко ми целува за сбогом. Ухаеше на кожа и сапун. Ръцете му бяха загрубели, но си спомням колко обичах да докосва лицето ми. Аз не помня много неща за баща ни. Странно е. Не помня какъв цвят беше косата му, нито очите, но помня аромата и докосването му. Спомняш ли, Лис, нали? Да, помня я. Усмихна се тя. Тя поддържаше спомените ми живи. Каза ми, че войните са те наричали златното момиче. Кристин се засмя. Да, така беше. По онова време косата ми беше руса. Потъмня с годините. Кристин, кажи ми какво се случи тази нощ. Войните трябваше да ни отведат на безопасно място. Един от враговете на татко нападаше крепостта. Барон Алфорд и войните му вметна Джилиан. Не си спомням да съм се страхувала. Татко ми даде подарък и ти беше разстроена, че не го даде на теб. Котията за бижута, прошепна Джилиан. Той ти даде съкровището на краля. Войните казали на Лис, че ще те пазят, докато свърши битката и татко дойде за теб. Още ли криеш котията, Кристин? Не, отвърна се страй. Не помня какво се случи с нея. Разочарованието на Джилиан бе очевидно. Аз се надявах. Неочаквано, порив на вятъра, разпръсна и листа в краката им. Беше топло и слънчево, но Кристин започна да потърква ръцете си, за да прогони студа, който се бе появил заедно с спомените. Съжалявам, прошепна тя. Не знам къде е съкровището. Джилиан не проговори дълго време, докато се бореше с паниката и отчаянието. Как щеше да спаси Чичо си? Без котията или сестра й, той щеше да бъде обречен. Татко е загинал онази нощ, нали? Да, прошепна Джилиан. А ти къде беше? Тя се опита да се концентрира върху това, което я питаше сестра й. Бях там, но спомените ми от тази нощ са много неясни. Татко обви котията в одеяло. Кой беше в стаята заедно с нас? Имаше четирима войни, татко. Отвърна Кристин. Том и Лоуренс дойдоха с мен, но не помня имената на другите мъже, които трябваше да те изведат в безопасност. Лис ми каза имената им. Уилям и Спенсър, те са загинали, опитвайки се да ме защитят. Моля се за душите им всяка нощ. Не знам какво е станало с Лоуренс и Том. Дали са ме на роднини на Том и са им казали, че баща ми ще дойде за мен. Двамата с Лоуренс ме оставиха и аз мислех, че са се върнали при татко. Никога повече не ги видях. Дали не си взела котията със себе си? Не, не съм. Тогава какво се е случило с нея? Попита Джилиан, кършейки ръце притеснено. Тя си пое дълбоко дъх и се насили да се успокои преди да каже. Кажи ми точно какво се случи, когато татко ти даде съкровището. Аз го изпуснах, каза тя. Бях толкова изплашена, че съм го щупила и че татко ще ми се скара, но съпругът на Лиз го вдигна. Татко го уви и ми го даде. После излезе. Ектор е бил там? Да, така беше името му. Той беше там, но само за минута-две. Сигурно е умрял в онази нощ по време на битката. Джилиан поклати глава. Не, не е умрял, но е загубил разсъдъка си. Той ме плашеше добави младото момиче. През годините съм чувала много истории за него. Живееше като животно в един от аглите на старата конюшня и постоянно носеше със себе си стара раница пълна с пръст. Лис казваше, че е бил страхливец и от страх е загубил ума си непролянито сълза, когато научи, че е умрял. Алис, какво се случи с нея? Тя живееше с мен и Чичо Морган и смятам, че беше щастлива. Умря в съня си, добави тя. А не е боледувала от нищо. Не страдаше. Тя знаеше за скрития коридор между стаите ни, но никога не издаде, че е знаела тайната ни. Ние не минахме през онзи коридор в нощта на атаката. Бяхме в стаята на татко, нали? Да! Един от войните запали факли, за да ни изведе. И паднахме по стълбите, допълни Джилиан. Имаше много стъпала. С години имах кошмари и дори сега не мога да понасям да стоя на високо но ние не паднахме по стълбите. Блъснаха ни. Спомням си го много ясно, каза Кристин, гласа и трепереше от силните емоции. Ти беше зад мен и се опитваше да вземеш котията от ръцете ми. Обърнах се, за да ти кажа да спреш и тогава го видях. Той скочи от сенките и се хвърли към нас. Мисля, че тогава сигурно е взел котията. Войните изгубиха равновесие и всички полетяхме надолу по стълбите. Чу се ужасяващ писък, и тогава си ударих главата в каменния пот, а когато се събудих, бях в ръцете на Лоуренс на гърба на коня му и се отдалечавахме от крепостта. Сега Джилиан си спомни по-ясно кошмарите, които бе имала през годините. Сънищата ми имаше чудовища, които изкачаха от стените и ни преследваха. Сигурно и аз съм видяла нападателя. Не успях да видя лицето му, каза Кристин. Но който и да е бил той, избягала е с кралското съкровище значи трябва все още да е там. Някъде. Освен ако този, който го е взел, не е избягал от крепостта, преди барона да я превземе. О, Господи, не знам какво да правя. Остани тук, предложи Кристин. Не се връщай в Англия. Сега си омъжена за Лерт и живота ти е тук. Кристин, можеш ли да обърнеш гръб на семейството, което те е отгледало с толкова любов? Не, разбира се, че не. Чичо Морган зависи от мен. Той ще иска да бъде щастлива. Той ме отгледа, проплака Джилиан. Той е мил, любящ и грижовен. Бих умряла за него. Трябва да се върна. Иска ми се да мога да ти помогна, но не знам как. Може би, ако си напрегна ума, ще успея да се сетя нещо, което съм забравила за онази нощ. Ще опитам, обеща тя. Те останаха така и продължиха да говорят за миналото, докато Джилиан не забеляза колко изморена е сестра й. Тя я е целуна по бузата и обеща отново да дойде да я види. Ако успея да се върна от Англия, бих искала да те опозная по-добре. Няма да искам нищо повече от теб, Кристин. Обещавам, но след като отново те намерих, не искам да те загубя. Кристин се изправи бавно. Не можеше да погледне Джилиан в очите, когато й казваше какво мисли за повторната им среща. Помня те като малко момиченце. Но сега чувствам, че сме две непознати, които нямат почти нищо общо. Не искам да нараня чувствата ти, но трябва да съм напълно откровена. Припомнянето на миналото ми носи само болезнени спомени, и когато те гледам, си спомням онова, което с години съм се опитвала да забравя. Може би някой ден ще променя мнението си. Но сега вярвам, че ще е най-добре всяка да върви по своя път. Обаче ти обещавам, че ако си спомня нещо, ще ти изпратя вест. Джилиан бе съкрушена и бързо наведе глава, за да не може Кристин да види колко много я е наранила. Както желаеш, прошепна тя. Без повече думи, тя се обърна и бавно тръгна по пътеката. Повече не се обърна назад. Глава 34. Джилиан отчаяно се нуждаеше от Бродик, който да обвие ръце около нея и да я прегърне силно. Бракът вече я бе променил, помисли си тя защото преди да срещне Бродик и да се влюби в него, винаги се себе налагало да се справя сама с проблемите си. Сега тя имаше съпруг и искаше да сподели тревогите и болките си с него. За момента нея бе грижа, защо, по дяволите, не можеше да й каже, че я обича. В сърцето си тя вярваше, че той е влюбен в нея и просто не можеше да се съгласи, че той е обрекал живота си поради някаква неясна причина. Никой мъж не би се венчал само за да отмъсти на врага си и Бродик никога не би се оженил за нея, само за да научи имената на англичаните. Рамзи просто си правеше погрешни заключения, а Бродик, който не желаеше да изкаже истинските си чувства, просто не си бе направил труда да го поправи. Съпругът и бе твърдоглав до мозъка на костите си и имаше страшно много недостатъци, но безчестието не бе един от тях. Тя все още го обичаше и отчаяно се нуждаеше от отехата му – от твърдото му рамо, на което да поплаче, докато излива пред него сърцето си. Как може сестра й да е толкова студена и безчувствена? Беше показала ясно, че не желая Джилиан да е част от живота й. Толкова години бе мечтала да се съберат и нито веднъж не й бе хрумвало, че Кристин може да я отблъсне. Джилиан се чувстваше засрамена и недостойна и не можеше да разбере защо. Знаеше, че не е сторила нищо лошо. И все пак не можеше да прогони чувството, че е сгрешила някъде. Разтреперана след срещата, сега единствената и мисъл бе да открие съпруга си и да му разкаже какво се е случило. Тя отведе коня си в конюшнята, въпреки болката в крака и... и изтича до крепостта на Рамзи, надявайки се, че Бродик е там. Просто я е посрещна, за да й съобщи новината. Съпруга ви замина, ми лейди. Обясни той, всички заминаха. Всички ли? Кои всички? попита тя. Лердите? отвърна момчето. Иан Мейтланд, моя Лерд, Лерд Бюканан. Иан не бил тук. Да, още по изгрев слънце. Къде е отишъл съпругът ми? С Рамзи и Иан. Да, разбрах, каза тя, едва потискайки раздразнението си. Но къде отидоха? Момчето изглеждаше изненадано от това, че тя не знае до двореца, за да се присъединят към войните. Със сигурност знаете, че преди два дни свикаха армиите, добави той. Не, не знаех, призна тя. Лердите повикаха своите войни и вече трябва да са се събрали. При двореца? Да, каза той, кимайки. И къде е този двореца? Доста на изток, каза той. Значи няма да успеят да се върнат до късно вечерта. До вечерта ли? Миледи, те няма да се върнат дълго време. Тя все още не разбираше. Простър изглежда, бе объркан и се поколеба преди да й обясни. Те отиват в Англия, милейди, и със сигурност трябва да знаете защо отиват там. Знам, че планираха по някое време да заминат за Англия, но бъркаш като мислиш, че се заминали сега. Ще ме извиниш ли? Трябва да се върна в колибата, за да чакам завръщането на съпруга си. Доста време ще си почакате, милейди, каза простър. Той няма да се върне скоро, а утре вие заминавате. За къде заминавам? За вкъщи, отвърна той. Това са заповеди на съпруга ви. Утре ще дойдат войни на Бюканан, които ще ви ескортират до новия ви дом. До тогава Греем и Луклан ще отговарят за сигурността ви. На Джилиан и Прилуша, стомаха и се сви, сякаш е бил завързан на възел. Кои са Греем и Луклан? Греем е Макферсън, каза гордо младия войн. Алло, Клан е Синклер. Двамата са равни. Сега всички сме равни, така каза Лердани и каза, че ще задържим името на клана си и ще живеем заедно в мир. Разбирам, прошепна тя. Добре ли сте ми, Лейди? Пребледняхте. Игнорирайки въпроса му, тя проплака. Простър. Има ли шанс да не си чул правилно? Когато тръгнат за Англия, ще вземат и мен. Обещаха ми, той не би нарушил обещанието си той знае. Всички знаят, че ако някой ги забележи, барона ще убие чичо ми. Не, сигурно грешиш. Бродик трябва да се върне за мен. Страданието й притесни война, но той не знаеше какво да направи. Искаше да я излъже, да й каже, че да, без грешил. Но знаеше, че тя трябва да приеме истината, за това се приготви за реакцията й. Помоли се дамата да не припадне и бързо каза. Господ ми е свидетел, милейди, Разбрах всичко правилно. Всички знаят, освен вие, промърмори той. Те отиват в Англия, а вие ще бъдете отведена в земите на Бюканан. Съпругът ви се тревожеше заради раната ви и искаше да си почините един ден, преди да се отправите на път. Много мило от негова страна, не мислите ли? Тя не му отговори. Обърна се и тръгна по пътеката, но спря за миг. Благодаря ти, че ми обясни, простър. «Милейди, ако все още не ми вярвате, говорете с Грея Милоклан. Те ще потвърдят това, което ви казах току-що. Няма нужда да говоря с тях. Вярвам ти. Сега, ако ме извиниш, ще се върна в колибата. С ваше разрешение, ще ви придружа», предложи той. «Не ми изглеждате добре», добави той. «Да не би крака да ви притеснява». «Не, не е той», отговори вяло тя. Тя не му каза нито дума, докато вървяха към колибата. Простър тък му се покланяше и се канеше да си тръгне, когато тя го повика. «Знаете ли къде живеят Кевин и Ани Дръмънд? Всички войни познават семейство Дръмънд. Когато някой пострада, отиват там за помощ. Ако пострада не умре по пътя, тя ще го излекува. Или поне в повечето случаи», добави той. «Защо питате? Просто бях любопитна». Излага тя. «След малко ще искам да се върна при сестра ми». Ще ме придружиш ли? Горд, че Лейди Бюканан иска неговата помощ. Войнат изпъна рамене. С радост ще ви придружа, но нали току-що се върнахте от дома на сестра си. Да, но забравих да й дам подаръците, които и носи от Англия, а тя е нетърпелива да ги види. Когато съм готова за тръгване, ще изпратя да те повикат. Както желаете, каза той. Тя затвори бавно вратата, седна на леглото, зарови лице в дланите си и се разрида. Глава 35. Тя бе водена от отчаянието. Джилиан съблече плейда на Бюканан, остави го на леглото и посегна за роклята, която носеше в Англия. Вече бе събрала малка чанта с нещата, които щяха да й бъдат най-нужни за пътуването. Появата на Бриджит я прекъсна насред приготовленията. Джилиан я чу, че вика името й и отвори леко вратата, казвайки на приятелката си, че не се чувства много добре. После бързо се опита да затвори вратата, но Бриджит не й позволи. Тя отвори широко вратата и нахълта вътре. Щом си болна, ще ти помогна. Защо си облечена с тези дрехи? Мъжът ти няма да го одобри. Трябва да носиш цветовете на бюканан. Зад гърба й Джилиан прибра четката си в турбата и я завърза. Когато се обърна, Бриджит бе осенена от мисълта, че се случва нещо ужасно нередно. Какво става? попита тя. Кажи ми какво става и ще се опитам да ти помогна с каквото мога. Заминавам. Да, чух, но това ще е чак утре. Войните на съпруга ти още не са пристигнали. Затова ли си разстроена? Не искаш да отидеш в новия си дом, попита тя, отчаяно опитвайки се да разбере. Отивам в дома си в Англия. Какво? Не може да говориш сериозно. Никога повече няма да облека пледа на Бюканан. Никога, проплака тя. Бродик ме предаде и никога, никога няма да му простя. Истината на думите я порази и тя седна на леглото, преди краката й да я предадат. Даде ми думата си, че той, Иън, и Рамзи ще почакат. Бриджит седна до нея. И тримата заминаха за Англия. Да, отвърна Джилиан. Простър вече ми каза, че са заминали сутринта. Бродик ми обеща, че ще ме вземе със себе си. Накарах го да ми даде думата си, преди да му кажа имената на бароните, които помогнаха на Гидиан да отвлече Алек Мейтланд. Каква е причината да отвлекат сина на Лерда? Не са искали него. Опитали се да отвлекат братът на Рамзи. Ума на Бриджит преливаше от въпроси. Започни от началото и ми разкажи всичко, което се е случило. Може би ще намеря начин как да ти помогна. Не можеш да ми помогнеш, прошепна тя. О, Господи, не знам как ще успея да спася чичо си. Толкова съм изплашена и гласът ти се прекърши и тя избухна в сълзи. Бриджит я прегърна и отново я помоли да й обясни всичко. И Джилия ни разказа цялата история, започвайки от нощта, в която бе убит баща й. Когато свърши, осъзна колко безнадежна е ситуацията. Ако не се върнеш в Англия с сестра си или с котията, как ще спасиш чичо си? Попита е Бриджит вече няма значение. Щом лердите нападнат крепостта, Алфорд ще убие Морган. Какво те кара да вярваш, че той е все още жив? Каза ми, че барон Алфорд никога не спазва дадената дума. Алфорд знае, че няма да получи съкровището преди да видя Чичо си жив и здрав. Бриджит бе толкова разтревожена, че започна да обикаля напред, назад из колибата. Но котията не е в теб. Знам това, промърмори Джилиан. Надявах се, че сестра ми ще знае къде е, но тя не знае, каза Бриджит. Кажи ми отново кой е бил в стаята, когато баща ти е дал съкровището на Кристин. Вече ти казах, там имаше четирима войни и баща ми. Обясни тя отново. И управителят Ектор, но той бе само за минута в стаята. Кристин ми каза, че дал някакво съобщение на татко и излязал. Бриджит започна да се опитва да подреди пъзела в ума си. После поклати глава и попита – Войните, които е трябвало да те пазят, са мъртви, нали така? Да. Напълно ли си сигурна? Видя ли ги да умират? Дори и да съм, не го помня. Била съм много малка. Напомни тя на приятелката си. Но Лис ми каза, че са умрели, защитавайки ме. Тя беше напълно сигурна. Но сестра ти не е сигурна какво се е случило с войните, които са заминали на север. Само предполага, че са се върнали на помощ на баща ти. Нали така? Да, но... Бриджит я прекъсна, преди да е довършила. Някой от тях може да е взел съкровището. Не, възрази приятелката й. Те бяха лоялни и честни мъже. Баща ми им е вярвал безрезервно. Може би са предали доверието му, предположи тя. Трябва да е някой от тях. Или пък управителя. Но ти каза, че Ектор е бил в стаята за много кратко време. О, не може да е бил Ектор. Той не беше наред с главата. Лут ли е бил? Да, Отвърна тя нетърпеливо. После се изправи и отиде при вратата. Къде отиваш? Поисках от простър да ме придружи до дома на сестра ми. Смятам да отида да го повикам, но ти ми каза, че Кристин не иска да те вижда повече. Да, така е, но. Тогава защо ще се връщаш при нея? Джилиан въздъхна. Няма наистина да ходя при сестра си. Простър знае къде живее семейство Дръмънд, когато тръгнем към дома на Кристин ще го убедя да ме заведе при Ани Драмънт. Но защо? Не разбираше приятелката й. Защото Кевин и Ани знаят пътят до земите на Лен, а оттам аз знам как да се прибера от дома. Бриджит беше поразена. Мили Боже, ти наистина смяташ да се върнеш в Англия. Каза ми го, но аз не ти повярвах. Да, смятам да се върна. Бриджит изтича при нея, за да я прегърне за сбогом. Бриджит, искам да ти кажа колко много значи приятелството ти за мен. Ще ми липсваш ужасно много. Но ще се видим пак, нали? Не. Няма да се върна. Ами, Бродик, ти го обичаш. Да, но той не ме обича. Само ме използва Бриджит, за да получи онова, което искаше. За него не означавам нищо, дори не може. Беше наистина болезнено да говори за това. Отдръпвайки се от приятелката си, тя каза: Трябва да тръгвам. Чакай повика е Бриджит, когато Джилиан посегна към дръжката на врата. Аз ще намеря простър, докато ти облечеш пледа си. Повече никога няма да сложа цветовете на Бюканан. Бъди разумна. Всеки ще разбере, че си намислила нещо, ако излезеш на облечена така. Трябва да се преоблечеш. Джилиан осъзна колко е права приятелката й. Бях толкова ядосана, че не мислих. Да, ще се преоблека, докато намериш простър. Може малко да се забавя, но ти ме чакай тук. Обещай ми да не излизаш. Ще чакам. И не забравяй, предупреди тя. Простър мисли, че отивам да видя Кристин. Знам, каза Бриджит, докато отваряше вратата. После обаче спря, отказа се и затвори вратата. Все още в ума и се въртяха различни възможности за това, къде може да е съкровището. Може ли да ти задам още няколко въпроса? Какви? Ти каза, че Ектор бил луд. Били ми обяснила по-подробно, малко странен ли е бил или наистина е бил луд? Каква всъщност е била неговата лудост? О, луд си беше, наистина. Отвърна тя разпалено. Сега моля те побърза и Бриджит. Трябва да тръгна възможно най-скоро. Но, а само се чудех. Какво си се чудела? Попита тя. Защо баща ти ще направи управител един луд мъж? Няма никакъв смисъл. Ектор не е бил винаги луд. Той е загубил ума си, защото много се е изплашил по време на битката. След онзи ден, вече не бил същият. Знам, че Ектор е бил зъл, жесток и много алчен. Сега, моля те, отиди да намериш простър. Бриджит най-после излезе. Джилиан свали роклята си, посегна за плейда и изведнъж издаде тихо възклицание. Мили Боже, това е! Бриджит се забави доста и когато най-после се върна – Джилиан се бе поболяла от притеснение. Защо се забави толкова много? Поиска да узнае тя, когато приятелката й влезе вътре. Първо трябваше да свърша няколко неща. Каза тя. Простър е тук и не е сам. Кери Алън са с него. Държат се така, сякаш ще ескортират някоя принцеса. Само да ги видиш. Толкова са горди, че си помолила мъж от клана Макферсън да те придружи. Просто са много млади. Промърмори Джилиан. Мислих за плана ти, каза Бриджит. Не мисля, че трябва да ходиш до Дръмънт, защото дома им е много далеч. Трябва да тръгнеш направо към земите на Лен. Сигурна съм, че простър знае пътя. Защо си толкова сигурна? Всички войни познават границите и откъде могат да яздят и откъде не. Животът им зависи от тези знания. Но не знам как да накарам войните да ме заведат до там. Мислих да им кажа, че искам Мани да излекува крака ми. Кажи им го посъветва я тя. Но когато тръгнем на път, кажи на простър, че трябва да отидем до земите на Лен. Ние? Бриджит не може да искаш да. Идвам с теб в Англия. Вече събрах нещата си и ги ових в плейда, за да не ни заподозрят войните. Зад седлото на кобилата ми са, за това се забавих толкова. Гласът на Бриджит бе спокоен, но тя бе стиснала здраво ръцете си в юмруци и в очите й блестеше решителност. Когато Джилиан поклати глава, Бриджит побърза да я увери, че вече е взела решение и нищо, което каже или направи приятелката й, няма да я разобеди. Тук няма нищо за мен, не мога да гледам как Рамзи се жени за Меган. Няма да понеса тази болка. Не мога да остана тук. И няма да остана. За Бога, собствената ми майка не ме иска наоколо и това е самата истина. Не знам къде друга да отида. Моля те, Джилиан, нека дойда с теб, винаги съм искала да видя Англия. А и ти каза, че във вените на чичо ти течеш тече шотландска кръв. Сигурна съм, че ще ми позволи да остана с вас. Докато реша какво да правя. Не мога да те взема с мен. Може да пострадаш, няма да мога да те защитя от него. От барона ли? Да. Отвърна тя. Не разбираш какъв е той. Той е чудовище. А как смяташ да защитиш себе си? Наредил ти е да се върнеш с сестра ти и с съкровището. Но ти се връщаш с празни ръце. Ако някой трябва да се бои, то това си ти. Нямам друг избор, възрази тя. Трябва да се върна от дома или да остана тук. Омолявам те, Джилиан. Приемам опасността и ще поема пълна отговорност за това, което може да ми се случи. Моля те, премисли. Измислила съм страхотен план. Няма да мога да се понасям, ако ти се случи нещо лошо. Тогава оставиме да дойде до земите на Лен Степ. Мога да ти помогна да убедиш простър. Знам как да го накарам. И после ще се върнеш с тях. Да, обеща Бриджит и веднага се почувства зле, задето лъже приятелката си. Тя вече бе измислила план и нямаше да се откаже. С или без позволението на Джилиан, тя щеше да й помогне. Можем, а? Ти можеш да догониш Бродик и останалите. Не, не мисля да го правя. Те сигурно ще минат първо през дома на Чичуми на северозапад, най-далечната част на Англия, а аз тръгвам на изток към Дънханшеер. Къде е имотът на барон Алфорд? На юг от имението на Чичуми. С Божията воля, докато Бродик и хората му стигнат до Дънханшеер, откупът ще бъде платен и всичко ще свърши. Кой ще свърши? Джилиан поклати глава. Нямаше намерение да обяснява. Изведнъж Бриджит я полазиха ледени тръпки тогава ще тръгваме ли? Изправяйки рамене, Джилиан кимна. Докато вървяха към вратата, тя прошепна. Дано Господ бъде с нас. Глава 36. Те отчаяно се надпреварваха с времето. Джилиан знаеше, че ще пристигне в Дънханшиер преди есенния фестивал, но не бе сигурна дали Бродик, Иан и Рамзи няма да я изпреварят. Ако това се случеше, Господ да им е на помощ. Макар да беше страшно ядосана на съпруга си, задето не бе спазил обещанието си към нея и макар да бе решена никога да не се връща в Шотландия, тя все още се боеше за безопасността на Бродик. Той бе разбил сърцето й, но това не можа да убие любовта, която все още изпитваше към него. Ако той и неговите приятели нападнат крепостта на Алфорд, щеше да има война и всички те щяха да загинат. Тя бе сигурна, че Алфорд е разпръснал войните си около крепостта си и около дома на Чичо и Морган. Той се хваляше, че има повече от 800 бойци, които ще дойдат, ако ги повика. Джилиан се съмняваше, че мъжете са лоялни към Алфорд, те се страхуваха от него. Алфорд контролираше войните си деспотично, използваше методи на мъчение върху нези, които не му се подчиняваха и така тези клетници служеха за пример на всеки, който реши да му се противопостави. Кръвта е истина, когато си спомни за садистичните уроци на Алфорд и тя се концентрира върху това да мисли как да защити мъжа, който обичаше. Оставаше и още ден езда до Дънханшеер, когато бе принудена да спре. Изтощението си казваше думата и тя всъщност не бе яла и спала добре през последните дни. Простър, Кер, Алън и Бриджит все още бяха с нея. Тя опита няколко пъти да ги накара да се върнат от дома, но никой от тях не пожела да я изслуша. Бриджит продължаваше да настоява, че има план, но отказваше да го сподели с Джилиан, без значение колко много я молеше за това приятелката й. Младите войни я вбесяваха допълнително. Простър не спираше да й обяснява, че щом тя не иска да се върне с тях в земите на Синклер, той и приятелите му ще останат с нея и ще направят всичко по силите си, за да я защитят. Вече се стъмваше, когато Бриджит предложи да спрат за пресноща. Джилиан забеляза сламен покрив в далечината и настоя да отидат и да поискат разрешение да преминат през земите на фермата преди да спрат за почивка. Игнорирайки протеста на простър, тя почука на вратата. В къщата живееше пет члено семейство. Бащата възрастен мъж с обветрена кожа и лице, като коритото на пресъхнала река, в началото бе подозрителен към мотивите им, тъй като видя младите войни да поставят ръце на оръжията си, но след като Джилиан официално му се представи и поиска позволение да пренощуват на тях на земя, мъжа омекна. Той се поклони. Името ми е Рандъл, а жената, която се крие зад мен е Сара. Земята не е моя и вие го знаете, но все пак поискахте позволението ми, нали? И все пак поискахте позволението ми. Взел съм земята на рента от барон Хардингтън и знам, че той няма да възрази да починете на тревата му. Познавах баща ви, милейди. Той бе велик мъж и аз се чувствам почетен, че мога да ви помогна с нещо. Вие и вашите приятели сте поканени да споделите вечерята ни. Елате вътре и се стоплете пред огъня, докато момчетата ми се погрижат за конете ви. Макар да нямаха много храна, те настояха Джилиан, Бриджит и войните да се присъединят към тях. Бриджит бе необикновенно тиха по време на вечерята. Тя стоеше до Джилиан, а от двете им страни се бяха настанили грамадните момчета на Рандъл. Когато си тръгваха, Сара им даде одеялата от леглото си. Нощта е студена, обясни тя. Сутринта, като станете ги оставете на полето, Рандъл ще ги прибере. Има ли друго, с което можем да ви бъдем полезни? Попита Рандъл. Джилиан придърпа мъжа на страни и му заговори тихо. Има нещо, за което имам нужда от помощ. Но първо трябва да ми дадеш думата си, че ще го сториш, без значение какво ще се случи. Много е важно, Рандъл, ако мислиш, че няма да се справиш. Бъди честен и ми го кажи още сега. Не искам да те обиждам, но е много важно. Ако мога да го направя, ще го сторя, обеща той. Кажете ми от какво се нуждаете и ще ви отговоря. Трябва да отнесеш едно съобщение вместо мен. Прошепна тя. Трябва да кажеш точни да думи. Лейди Джилиан е намерила съкровището на Ариана. Рандъл повтори два пъти думите и кимна. Добре, а на кой трябва да отнеса това съобщение? Тя се наведе към него и му го прошепна в ухото. Коленете на Рандъл се подкосиха. Вие сигурна ли сте в това, ми лейди? Да, сигурна съм. Възрастният мъж се прекръсти. Но те са езичници, ми лейди. Всичките. Това, за което те моля, изисква много кораж. Ще отнесеш ли съобщението ми? Рандал Ким набавно. Да, ще тръгна по изгръв. Глава 37. Дънхан Шейер бе пълен с войни. Навън беше тъмно, нямаше луна, но крепостта бе осветена като кралския дворец, факлите хвърляха оранжево-червени от блясъци, от високите си поставки над пътеките на бойниците и отдалече огньовете приличаха на светещи очи на демони, стоящи на пост. Петимата стояха близо един до друг, добре скрити в гората зад ливадата. Те мълчаха и слушаха шума от подвижния мост, който постоянно се вдигаше и спускаше, и наблюдаваха как групи войни изпълват крепостта. Сякаш влиза сърцето на Ада. Прошепна Кер. Мога да почувствам злото. Струпало се вътре. Защо има толкова много войни? Попита Простър. Баронът май се подготвя за битка. Кълна се, откакто сме тук, преброих над 100 война. Вероятно е чул, че насам идва войска, предположи Алан. Джилиан поклати глава. Алфорд винаги се обгражда с много войни, които да го пазят. Иска да е сигурен, че никой няма да успее да го нападне изневиделица. Страхува се от смъртта, нали? Попита Бриджит. Знае, че ще гори фада заради греховете си. Много ли е стар? Не, отвърна Джилиан. Когато бях малка, мислех, че е стар, но тогава е бил младо момче. Заради приятелството си с Джон Алфорд има голяма власт, а целта на живота му е да стане още по-могъщ. Преди Дънханшеер е бил прекрасно място за живеене, добави тя. Но Алфорд и неговата алчност промениха всичко това. Той уби баща ми и унищожи семейството ми. С Божията воля нашите войни ще пристигнат утре и ще го атакуват, каза Простър. «Моля се на Господ да стоят на страни, докато всичко това приключи», – възрази му Джилиан. «Мислиш ли, че чичо ти е в Дънханшайер?» – попита Бриджит. «Не знам», – отвърна тя. «Но утре ще разбера. Тази нощ ще почиваме тук». Тя развърза одеялото си от седлото на коня и го постла под един голям дъп. Бриджит последва примера и седна до нея. «Тук се разделяме», – каза и Джилиан. «Трябва да се справя сама с това» знаеш, че Простър няма да ти позволи да отидеш сама в Дънханшиер. Трябва да ми помогнеш да го убедим. Прошепна тя. Безопасност съм, докато Алфорд мисли, че имам това, което иска, но ако Простър дойде с мен, сигурна съм, че ще го използва срещу мен. Трябва да остане тук с теб, Кери Алън. Простър застана на колене до Джилиан. Обсъдихме всичко, заяви той, кимайки към приятелите си. Решихме, че трябва да останете тук, докато пристигне съпругът ви. Тогава може да влезете вътре. Решението е взето, милейди, намеси се Кер. Ще чакам до обяд, каза тя. Баронът става късно, но после няма да чакам и ще отида. Или ще дочакате съпруга си, или аз ще дойда с вас, възрази простър. Ще обсъдим това утре. Сега нека да си починем, заяви тя и затвори очи, за да покаже на войните, че не иска да продължават да спорят за това. Бриджит заспа почти веднага, но Джилиан постоянно заспиваше и се събуждаше през цялата нощ. Войните спяха, стиснали в ръце мечовете си. Никой не чу, кога Джилиан стана и потегли към крепостта. В в който се появи на поляната, бе обградена от войни на Алфорд, които веднага я придружиха в крепостта. Отведоха я в голямата зала и я й наредиха да чака там, докато уведомят Алфорд за пристигането й. Млада слугиня, която очевидно не знаеше, че барона не би харесал да посрещнат добре Джилиан, и донесе табла с храна и я остави на масата. Двама войни застанаха на входната врата, за да пазят Джилиан, и следяха всяко нейно движение. Дълго тя обикаля напред-назад из залата, и след като се измори, седна на масата и се насили да вземе няколко хапки студено месо и стар хляб. Въобще не бе гладна. Но знаеше, че ще е нужна сила, за да се изправи пред Алфорд. Войнат, който командваше хората на Алфорд, най-после се появи. Той бе свиреп мъж с широко изпъкнало чело и малки тъмни очички, плоски и безжизнени, като изсечени от мрамор. Барон Алфорд не харесва да прекъсват дрямката му. Той и приятелите му, барон Едуин и барон Хю, си легнаха много късно тази нощ. Няма да кажа нищо на Алфорд, докато не видя Чичо си, Морган. Той тук ли е? Не, отвърна недоволно мъжът. Но имате късмет. Миналата седмица барона нареди на войните си да доведат Чичови от дома му. Позволили сте на Чичо да остане в собствения си дом? Попита тя, удивена. След като си тръгнахте, преместихме два пъти Чичови, отвърна той. Защо на войните им трябва толкова време да го доведат? Щом са били изпратени миналата седмица. Войните бяха изпратени и до дома на барона, за да вземат любимата му мантия. Скоро трябва да пристигнат. Джилиан бе отведена на горния етаж и заключена в същата стая, от която двамата Салек бяха избягали преди няколко седмици. Хилики се, един войн и съобщи, че са зазидали тайният проход. Чакането й продължи до късно следобед. Тя прекара времето в молитви и тревоги за Бродик и останалите. Моля те, Господи, опази ги живи и здрави, далеч от това място, докато всичко свърши, така че Алфорд да не може да ги нарани. Свирепият мъж се появи от ключи вратата и съобщи, че баронът очаква да я види. И останалата част от семейството ти пристигна. Обяви той. Тя искаше да го попита дали Чичо е добре, но знаеше, че той няма да й каже нищо, затова забърза надолу, за да се убеди сама. Там я чакаше Едуин. Тя дори не го погледна, а бързо премина през залата. Алфорд и Хю седяха на масата. Очевидно миналата нощ бяха прекалили с алкохола, лицето на Хю бе пепеляво и ръцете му трепереха, когато посегна към чашата си. Червени вадички потекоха по брадичката му и покапаха по ръба на масата, когато той отпи от виното си сякаше мъж, умиращ от жажда. Алфорд потъркваше челото си в опит да се отърве от главоболието си. Къде е Чичо ми? Поиска да узнае тя. Много скоро ще е тук. Отвърна и той. Кажи ми, Джилиан, провали ли се или успя да изпълниш задачата си? Няма да ти кажа нищо, докато не видя Чичо си Морган. Тогава, вероятно, се страти ще го направи. Доведи я, Едуин. Извика той, присви очи от болка и започна отново да си разтърква челото. Тъй като Алфорд я наблюдаваше отблизо, тя се опита да скрие изненадата и объркването си. Да доведе се стрели. Какво за Бога, говореше той. А, ето е и нея, посочи Алфорд. Джилиан се обърна и видя Бриджит да влиза в залата. Милостиви Боже, какво правеше тя? Сигурно войните са я намерили в гората, реши Джилиан, но ако беше така, какво се е случило с простър? Кери Алън. Тя си пое накъсано дъх. Бриджит се усмихна и попита грамогласно. Кое от тези прасета е Алфорд? Алфорд се преведе напред на масата, подпирайки се на ръцете си, за да не падне. Мери си приказките, изкрещя той. Или ще ти отрежа езика. Джилиан сграбчи ръката й, за да я накара да замълчи. Да предизвиква звяра в собственото му леговище бе опасно и глупаво. Къде е Чичуми, Алфорд? Той махна с ръка, без да й отговори. Коментарът на Хю привлече вниманието му. Не съм разочарован от това как е пораснала Кристин. Все още има руса коса. Едуин седна при приятелите си на масата и започна да штрака с пръсти, за да оповести на слугите да донесат още вино и храна. Не приличат много на сестри. Алфорд се втренчи в жените. И като малки не си приличаха много. Кристин винаги е била по-красивата, а Джилиан бе невзрачна като мишка. Вече не е никак невзрачна, поправи го Хю. Посягайки под масата, той почеса слабините си. Искам я, Алфорд. Баронът не му обърна внимание. При кой клан живя толкова време? Попита той. Макферсън. Удвърна Бриджит. И как те наричаха там? Или винаги си била Кристин? Сърцето на Джилиан заблъска в гърдите й, защото не можеше да си спомни дали е казала името, което планинците бяха дали на Кристин. Наричат ме Кейт. Удвърна Бриджит. Предпочитам го пред Кристин. Също толкова сопната е, колкото и Джилиан, Отбелязах Хю. Със сигурност са сестри. Да, съгласи се Алфорд, но подозрителният поглед в очите му показваше, че не е напълно убеден. Той скочи нетърпеливо на крака и заобиколи масата. Втепли е съкровището ми, Кристин. Кървясалите му очи се местеха от едната към другата, чакайки отговора им. Мъжът бе толкова противен, че я полазиха тръпки. Но тя смело се изправи пред него и му отправи най-предизвикателният си поглед. Мислех, че съкровището принадлежи на краля ти. На моя крал, Бриджит бързо успя да поправи грешката си. Тя сви нехайно рамене и каза: Сега съм Макферсън и живея в планините от много години по тази причина. Лоялността ми принадлежи на краля на Шотландия. Не мисля за Англия като за свой дом. Ами Чичути, Морган, лоялна ли си към него? Не го помня каза тя. Тук съм да помогна на сестра си. Очите му я наблюдаваха внимателно, докато мъжа обмисляше думите й. Смятам да се погрижа краля да получи котията си. Озъби се Алфорд. Във вас ли е? Попита Едуин и пристъпи към приятеля си. Потърквайки брадичката си, той отбеляза. Сигурно е била претърсена преди да дойде тук. Претърси я отново. Изхили се Хю. Заведи я в някоя от стаите горе и направи пълен преглед Едуин. Започни от врата и давай надолу. Джилиан го прекъсна преди ситуацията да излезе извън контрол. Котията не е в сестра ми и тя не знае къде е. Алфорд плесна ръката на Едуин, която мъжът бе протегнал към Бриджит. «Можеш да я получиш по-късно», обеща той. Доближавайки се до Джилиан, той попита «В теб ли е съкровището?» «Не, можеш да вземеш Кристин, още сега е Едуин», прави каквото пожелаеш с нея. Хю, искаш ли да се присъединиш към тях? Хилики се, Хю взе чашата си и се изправи бавно. Да, смятам да се присъединя, извика той. Алфорд гледаше Джилиан от много близо, когато изрече думите си. Тя не показа никаква реакция, докато Едуин не посегна към Бриджит, тогава Джилиан с невиждана бързина удари ръката му. Изумен от намесата й, Едуин вдигна ръка и я зашливи през лицето. Ударът беше толкова силен, че я запрати към Бриджит, която задържа приятелката си, за да не падне. Ако я докоснеш още веднъж, ще те убия, изкрещя Бриджит. Алфорд вдигна ръка, за да накара Едуин да изчака. Моля те, отиди и седни, нареди Джилиан на Бриджит. Искаше приятелката й да е по-далеч от ръцете на чудовищата и Бриджит побърза да изпълни нареждането й. Тя отстъпи назад от Едуин и забърза към един стол, сложен до стената. Сърцето й блъскаше силно от страх и от срам, тъй като осъзна, че вместо да помогне на Джилиан, тя многократно бе осложнила ситуацията. Твърде късно осъзна какво е искала да й каже Джилиан, когато заяви, че ако простър отиде с нея, баронът ще го използва срещу нея. Това е само между теб и мен, Алфорд, каза Джилиан. Всичко започна в тази зала и ще свърши тук. Знам къде е скрито съкровището и ще ти кажа веднага, когато Чичуми, Морган и сестра ми бъдат далеч от тук. Предлагам ти да доведеш Чичуми, възможно най-бързо, защото няма да ти кажа нищо, докато не го видя. Разбрахме ли се? Забеляза ли Едуин, че тя не иска нищо за себе си? Приятелят му кимна и когато осъзна, че няма да му позволят да отведе Бриджит в някоя от стаите на горния етаж, той отиде при Хю на масата. Вдигайки чашата си с вино, той извика, защо тя не включи себе си в сделката. Защото знае, че никога няма да й позволя да си замине. Той се доближи до Джилиан и каза, двамата с теб играем тази игра от доста години и един от нас трябва да загуби. Кълна ти се, някой ден ще пречупя духа ти и ще се научиш да се свиваш от страх, когато ме видиш. Силен вик, прекъсна мислите им и двама война нахлуха ти чешком в залата. Знаеш, че не обичам да ме прекъсват, Хорас, изкрещя баронът. Имам много важна причина, извика мъжът. Ще искате да чуете това, милорд. Обръщайки се към другия воин, той изкомандва. Кажи му, Артур. Войнат, с лице набраздено с белези от шарка, се покашля, преди да каже. Точно се върнахме. Отидохме до дома на барон Морган Чапман, за да ви го доведем, милорд, точно както наредихте, но когато... Алфорд го прекъсна. Първо ви наредих да отидете до дома ми. Да, милорд, но ни се стори по-бързо. Първо да минем. Донесохте ли любимата ми туника? Въпросът очевидно обърка война. Хораз го побутна. Отговори на барона, заповяда той. Артур заклати глава като обезумял. Не, не, не сме ви донесли туниката. Къде е Морган? Поиска да узнае Алфорд. Доведете ми го, не можем, милорд. Не мога. Трябва да разберете какво се случи. Когато отидохме там, крепостта беше празна. Няма го. Няма никой там. Какво искаш да кажеш? Кой е изчезнал? Войните ви, каза Артур и ужасен зачака реакцията на барона, тъй като много често, когато получеше лоша вест, Алфорд убиваше вестоносеца. Отстъпвайки назад, за да постави дистанция между тях, той продължи. Думът на Морган беше празен и вашите войни бяха изчезнали. Какво искаш да кажеш с това, че са изчезнали? изкръщя той. Артур проплака, когато видя убийственият поглед в очите на барона. Казвам ви истината. Всички бяха изчезнали. Имението бе напълно изпразнено, милорд, а нямаше нито следа от нападение. Не беше обърнат нито стол, нямаше нито стрели, нито кръв. Никъде сякаш хората просто са си излезли. Къде е Чичо ми Морган? Поиска да узнае Джилиан. Тишина, изкръщя Алфорд. Какво ти казаха слугите? Попита той Артур. Нямаше слуги, милорд. Мястото беше празно, казвам ви. Решихме, че войните са напуснали имението и са взели и слугите със себе си по ваше нареждане. Не съм нареждал нищо, промърмори Алфорд, едва контролирайки гнева си а войните ще платят с живота си, задето са напуснали поста си. Всеки от тях ще умре. Хорас прочисти гърлото си и каза, има още, бароне. Алфорд погледна криво към Артур. Какво? Озаби се той, когато войнат се вгледа в бутушите си. Препуснахме като обезумели към дома ви, милорд, но и там нямаше никой. Подвижният мост бе спуснат. И там нямаше никой. Нито един войн, какво говориш? Изпищя Алфорд. Думът ви беше празен. А слугите и те бяха изчезнали. Алфурт се скова. Собствените ми хора са ме изоставили. Къде може да са отишли? Къде? Измуча той. Искам да знам кой е отговорен за това. След миг заподозря нещо. Той се завъртя, заставайки пред Джилиан. Какво знаеш ти за случилото се? Само това, което чух току-що. Той не й повярва. Зърна камата си, която бе оставил на масата и отиде да я вземе. После бавно се върна и опря острието в лицето й. «Ще ти прережа гърлото, уличнице, ако не ми кажеш истината. Къде са войните ми? Не знам!» Отвърна тя. «Искаш ли да предположа какво е станало?» Той бавно притисна острието към гърлото й и изпита перверзно удоволствие да я гледа в очите, докато прорязва кожата й. Той направи още една крачка към нея и замръзна. Погледна надолу и видя, че Джилиан е опряла нож в корема му. «Искаш ли да видим кое острие е по-бързо?» – прошепна тя. Мъжът отскочи назад. «Хванете я!» – изкрещя Хорас. Бриджит скочи и изтича при Джилиан, но Хорас я видя да идва и я избута. Той сграбчи Джилиан за ръката и се опита да вземе оръжието й. Тя поряза два пъти длънта му, преди да успее да й вземе ножа. Аз знам какво е сполетяло войните ти. Извика Бриджит. Отдръпни се Хорас, нареди Алфорд. Разтреперан, баронът отпи от питието си, след което се обърна и се облегна на масата. Кажи ми, какво се е случило с тях? Мъртви са, отвърна Бриджит. Всичките. Мислиш ли, че можеш да отвлечеш детето на могъщ шотландски леярд и да се отървеш безнаказано? Скръствайки ръце, тя се разсмя. Ти си следващият. Ти и приятелите ти. Едуин се захили. Не биха дошли в Англия. Няма да посмеят. Да, съгласи се Хю. Ако са били планинци, вече са се върнали у дома. Със сигурност са свършили. О, те те първа започват, извика Джилиан. Тях не ги е грижа за злато и съкровища. Те искат вас тримата и няма да спрат преди да ви видят мъртви. Тя лъже, изкрещя Хорас. Шотландците са диваци. А нашите войни са много по-добре обучени. Джилиан се засмя. Тогава кажи къде са те. Колко войни си разпръснал наоколо? Попита Хю. Колкото и да са, най-добре отвои броя. Не вреди да сме предпазливи, намеси се Едуин. Алфорд свира мене. Щом ще сте доволни, ще отвоя стражата. Погрижи се, Хорас, заповяда той. Никой не може да превземе тази крепост. Направил съм я недостъпна. Тук има над 200 мъже, всичките способни в боя и лоялни към мен. Като добавим и войните, които придружиха двама ви, ставаме непобедима сила. С мен дойдоха 40 мъже, каза Хю. 22ма дойдоха с мен. Каза Едуин. Виждате ли? Няма от какво да се страхуваме. Командирът тък му бе излязал от залата, когато се върна на бегом. Милорд, идват посетители. Кое? Господи, езичниците ли са? изпищя Едуин. Не, бароне, не са езичниците. Кралят е с цялата си свита. Наблюдателят е забелязал знамето на краля, милорд, и веднага е спуснал подвижният мост. Алфорд беше поразен. Джон е тук. Кралят на Англия е пред вратите ми. Да, бароне. Сколко войни е дошъл? попита Алфорд. Забелязах 60 или 70 мъже. Алфорд и сумтя. Значи моите войни са повече, отбеляза той. Хю се захили. Винаги се опитваш да се съревноваваш с него, нали? Винаги, когато имам възможност, призна той. Все пак, той е кралят и това ме поставя много по-долу от него. Обаче правя каквото мога. Е, сега със сигурност няма за какво да се тревожим, обяви Едуин. Алфорд плесна с ръце и нареди на слугите бързо да се подготвят за посрещането на гостите. Хю и Едуин забързаха нагоре към стаите си, за да се преоблекат, а Алфорд изчака да се махнат, преди да сграбчи Джилиан, прошепвайки заплашително. Слушай ме много добре. Ще си мълчиш за съкровището. Разбра ли ме? Не трябва да казваш на краля къде е скрита котията на Ариана. Кълна се, ще убия Чичути и сестрати, ако ми се противопоставиш. Разбрах. Той се отдалечи от нея. Върви и седни въгъла да се надяваме, че кралят няма да ти обърне внимание. Бриджит последва Джилиан и седна до нея. Голяма каша забърках, като дойдох тук, нали? Прошепна тя. Не, отвърнай. Не се тревожи. Всичко скоро ще се оправи. Страх ли те? Да. Жените замълчаха, когато Хю и Едуин влязоха на бегом в залата. Хю си дърпаше туниката надолу по корема, когато се присъедини към Алфорд, а Едуин се опитваше да махне едно мръсно петно, което току-що бе забелязал на ръкава си. Слугите, като обезумели, бързаха да приготвят залата за знатните гости. Добавяха още цепеници в огъня на огнището. Масите бяха почистени и заслани с хубави ленени покривки, и върху средата на всяка маса наредиха сребърни свещници с дълги, тънки свещи. Хю и Едуин стояха до Алфурт на страни и обсъждаха каква може да е причината за посещението на крала в Дънханшиер. Може би е чул, че войните ти са напуснали постовете си в дома ти и в имението на барон Морган, предположи Едуин. Не са напуснали поста си, възрази Хю. Оказали са се пред войска езичници и всичките са умрели от страх. Кралят не би трябвало да е научил новините, отбеляза Алфурт. Ако не е за това, «Тогава защо идва?» попита Едуин. «Мисля, че знам какво иска», каза Алфорд. Носиха се слухове, че организира ново пътуване до Франция и вероятно иска да ме вземе със себе си. Бриджит побутна Джилиан. Видя ли реакцията на Алфорд, когато разбра, че войните са изчезнали? Помислих, че вените на челото му ще експлодират. Бриджит, когато дойде кралят, не го лъжи. «Ако те попита за името ти, кажи му истината». Но така Алфорд ще научи, че не съм ти сестра. Не можеш да лъжеш краля на Англия. Бриджит спря да спори и се съгласи с Джилиан, преди да попита. Много неподходящ момент Джон да посети приятеля си. Знаеш ли защо е дошъл краля ти? Знам защо, отвърна Джилиан. Аз изпратих да го повикат. Глава 38. Денят на равносметката най-после бе настъпил. Джон, кралят на Англия, не влезе в залата. Той буквално връхлетя в нея. Повече от 20 война, всички в блестящи доспехи, измаршируваха след предводителя си, след което се наредиха около краля, образувайки нещо като защитен пашкол около него, покривайки всички изходи на стаята. До стените бързо се наредиха тежко въоръжени мъже. Всичко това, за да е сигурно, че кралят ще е в безопасност. Джилиан и Бриджит направиха официален реверанс падайки на едно коляно, с наведени глави и зачакаха кралят да им позволи да се изправят. Бриджит леко надникна, за да види краля. Беше любопитна да зърне лицето на дявола и остана леко разочарована, че не видя рога на главата му. На външен вид Джон бе доста обикновен, с тъмна чуплива коса, която имаше нужда да бъде измита, с тънка, рехава кестенява брада, изпъстрена с сиви нишки. И височината му бе доста обикновена. Тя реши, че главата му едва ще достигне до рамото на Рамзи, Бродик или Иан. Тримата барони коленичиха пред краля си и след като Джон им позволи да се изправят, Алфорд започна мърмори напевно. Каква прекрасна изненада, милорд! Да, така е, отвърна Джон. В каква неприятност си се забъркал, Алфорд, провлачи краля, в гласът му се долавяха весели нотки. Никаква неприятност, увери го Алфорд. На какво дължа удоволствието да бъда във вашата компания, милорд? Не съм дошъл тук, за да се срещам с теб, каза Джон, нетърпеливо обърна гръб на Алфурт и пресече залата. Изведнъж пред погледите на Джилиан и Бриджит се показаха блестящите бутуши на краля. Станете, заповяда Джон. Дамите направиха това, което им нареди. Бриджит погледна краля право в очите, но щом забелязат, че Джилиан стои с приведена глава, побърза да направи същото. Коя от вас, дами, е Джилиан? Аз съм Лейди Джилиан, милорд. Отвърна тя. Алфорд пристигна ти чешком до тях. Мога ли да попитам, милорд? Каква работа имате с моята повереница? Твоята повереница ли, Алфорд? Нима съм я поверил на теб. Джилиан бавно вдигна поглед и кралят бе толкова поразен от уникалните и зелени очи и изящните й черти, че издиша шумно после изказа мислите си на глас. Тя е великолепна. Защо не е била доведена в двора ми? Не мислех, че ще искате дъщерята на един убиец в двора си, каза Алфорд. Както знаете, твърдо вярвам, че бащата на Джилиан е въвлечен в убийството на Ариана и че той е откраднал съкровището. Затова не я доведох в двора, милорд. Не мислех, че ще можете да понесете тази болка. Джон присви очи. Да, разбира се, много предвидливо от твоя страна, приятелю Алфорд. Баронът наклони глава и отбеляза. Джилиан живееше на север, с Чичо и Морган, барон Чапман. И току-що се завърна в Дънханшеер. Ще я изпратя горе, за да не ви се налага да я гледате повече. Няма да направиш нищо такова. Отиди и седни при Хю и Едуин, докато разменя няколко думи на с тези две дами. Алфорд не посмя да възрази. Той погледна заплашително Джилиан, преди да отиде при приятелите си. Прекалено притеснен, за да седи, той се изправи до Хю и Едуин и впери поглед към краля, опитвайки се да чуе разговора им. Джон игнорира бароните и отново насочи вниманието си към Джилиан. Къде е? поиска да узнае той и преди тя да му отговори, той попита. В теплие съкровището на Ариана? Не, е, ми лорд, но мисля, че знам къде е скрито. Мислиш? почти изкрещя той. Не си ли сигурна? Ако съм се разкарал до тук за едното нищо, уверявам те, ще бъда много недоволен. Лицето му стана червено и тя побърза да му обясни, преди да е изпуснал темперамента си от контрол, тъй като краля бе печално известен с избухливия си характер. Нямах възможност да я потърся, но съм сигурна, че е тук, в Дънханшеер. Много наблизо, увери го тя. Обяснението й го успокои, ако открием съкровището, разбираш ли, че това ще докаже, че баща ти бил замесен в смърта на Ариана? Тя знаеше, че не бива да спори с краля, но не може да се сдържи да не защити баща си, беше ми казано. Вярвам, че баща ми е бил честен мъж, а един мъж на честа не би убил невинна жена. Аз също вярвах, че баща ти беше лоялен съюзник и добър мъж, каза Джон, докато не ме предаде. Не мога да повярвам, че баща ми ви е предал прошепна тя. Майка ми тък му бе починала и баща ми я оплакваше в дума си. Тук лорд в Дънханшеер. Знам, че той не бе в двора, когато Ариана умря, но Алфорд е сигурен, че баща ти е бил в съюз с друг човек. Да, с мъжа, който е убил Ариана и после е дал съкровището на баща ти. Ако той е тук, това ще докаже, че Алфорд е бил прав. Не знам какво да кажа, за да ви убедя, че баща ми е бил невинен, каза тя. Скоро ще имаме доказателство, че е бил с черно сърце. Ако не ми беше казала, че знаеш къде е съкровището, никога нямаше да знам със сигурност, че баща ти ме е предал. Защо изпрати да ме доведат? Алфорд заплаши Чичо Морган и каза, че ще го убие, ако не отида в Шотландия да намеря сестра си. Алфорд вярваше, че котията е при нея и ми нареди да доведа сестра си и да донеса котията. Джон хвърли бърз поглед към Бриджит. Но освен това продължи да я игнорира и започна да защитава барона си. Усърдието на Алфорд да ми помогне да открия котията на Ариана не е намаляло през годините и не мога да го виня, че е прибягнал до толкова крайни мерки. Освен това, крайният резултат може да заслужава жертвите. Усмихвайки се така, сякаш е дал добро обяснение за действията на някой от разглезените му синове, той добави. Но той си има своите недостатъци и един от тях е лъчността. Сигурен съм, че те е накарал да намериш съкровището, за да ми го донесе и да вземе наградата, която давам за котията. Аз също бих поступил така, а изглежда и вие също. Милорд, аз не искам наградата. Наистина не я искам. Тогава какво искаш? Чичо ми Морган е един от най-верните ви барони. Искам да го защитите. Това ли е всичко? Да, милорд. Настроението на краля се смени по-бързо и то светкавица и изведнъж той стана чаровен и внимателен. Въпреки, че бе чувала за тези светкавични промени на настроението, тя все пак се очуди. «Аз току-що говорих с Морган», – обяви той. Гласът на Джилиан потръпна, когато попита. «Той добре ли е, милорд? Той е стар, изморен и отправя скверни обвинения, но е добре. Много скоро ще го видиш». Сълзи замъглиха погледа й. Благодаря ви, милорд, прошепна тя. Знам, че сте нетърпелив да видим дали съкровището е тук, но ако мога, бих искала да помоля. Да, мила моя, ако греша и котията не е тук, моля ви, не си изкарвайте недоволството върху чичо ми, Морган. Той няма нищо общо с това тук. Само аз съм виновна. И по тази причина трябва да ти дам думата си. Да, милорд, Джон въздъхна. Чакам от 15 години да си върна това съкровище и открих, че това чакане засилва радостта и тегата ми. Не искам да бързам, обясни той, защото вероятно разочарование ще е много болезнено за мен. Колкото до Морган, продължи той. Уверявам те, че дори съкровището да не е там, той ще бъде под моята закрила, както и ти. Да не би да ме мислиш за чудовище. Не смятам да те държа отговорна за престъпленията на баща ти. Макар да знаеше, че в този момент той е искрен, знаеше и колко лесно може да промени мнението си. Затова не посмя да подложи на съмнение обещанието му. «Много мило от ваша страна, милорд», – прошепна тя. «Понякога мога да бъда мил». Арогантно се съгласи той. «А сега искам да ми отговориш на един въпрос». «Да, милорд». Омъжена ли си за един грамаден варварин с дълга руса коса на име Лерд Бюканан? Джилиан преглътна. Да, аз съм негова съпруга, милорд, заекна тя. Той тук ли е? Виждал ли сте го? Да, видях го. Провлечи кралят. И наистина е тук, с още два малерди и цяла армия зад тях. Планинците са обградили Дънханшеер. Бриджит си пое дълбоко въздух и това привлече вниманието на краля. Вярвам, че ви игнорирах много дълго, скъпа моя. Простете липсата ми на маниери и ми кажете, коя сте вие. Тя е най-добрата ми приятелка, каза Джилиан. Името ѝ е Бриджит Кирк Конъл. Бриджит се усмихна на краля и след един дълъг миг той се усмихна в отговор. О, ти си жената, за която е дошъл Лерд Синклер. Аз принадлежа към клана му, милорд, прошепна тя, изнервена, че е привлякла вниманието на краля. Аз съм една от верните му последователи, но той не би дошъл до тук само заради мен. Кралят се засмя. Заради това, което видях, мога да кажа със сигурност, че грешиш. Трябва да призная, че планинците са впечатляващи и доста заплашителни. Това е повече от сигурно. Когато ги видях, се замислих дали да не се върна в Лондон, за да доведа още от войните си, макар да бях готов да се пробвам сам, заедно с стражата си, добави той. Но тогава тримата Лерди се отдалечиха от хората си и дойдоха, за да проверят кой съм аз. Изглежда, Току-що бяха научили, че вие двечките сте тук вътре и бяха доста разтревожени. Заповядах им да останат извън защитните стени и да ви кажа бях доста недоволен, когато Лерт Мейтланд посмя да спори с мен. Когато им казах, че вие сте изпратили да ме доведат и че няма да допусна да ви се случи нещо лошо, те неохотно се съгласиха да почакат. Но защо си изминала целият този път Бриджит? Тя погледна към Джилиан, Надявайки се приятелката и да обясни. Барон Алфорд вярва, че Бриджит е моята сестра. Но тя не е, каза кралят. Не е, милорд, не е. Ние излъгахме барон Алфорд, каза Бриджит. Но Джилиан ми каза, че не бива да лъжем вас, милорд. Кралят изглеждаше развеселен от искреността на Бриджит. Да, права е била да го каже, каза той, преди да се обърне към Джилиан. Ами, сестра ти, Джилиан сведе глава. Тя е завинаги изгубена за нас, милорд. Джон кимна, приемайки, че тя казва истината. Тогава Алфорд ги прекъсна, като предложи освежаваща напитка на краля. С теб ще се занимавам, когато се върна. Да се върнете ли, милорд? попита Алфорд. Да, нетърпеливо заяви кралят. Лейди Джилиан ще ми покаже къде според нея е скрито съкровището на Ариана. Няма да бъдем сигурни, че е открито, докато не го видим сами. Алфорд направи крачка към командира си и му махна да се приближи. Джон се усмихна на Джилиан. «Ще тръгваме ли?» – попита той, като направи крачка назад, предлагайки и ръката си. Нейната трепереше, когато пое предложената ръка. Забелязвайки притеснението й, Джон постави ръка върху нейната и я погали успокоително, в случай, че тя се страхува от него. Вие сте лоялен поданик, нали? Да, милорд, такава съм. Тогава, както казах и преди, няма защо да се страхувате от мен. Знаете ли, че ми напомняте на нея, Джилиан? На вашата Ариана ли, милорд? Лицето му се отпусна и придоби за мечтан вид. Да, тя беше моята Ариана. И макар твоите очи да не са със същия цвят като нейните, те бяха също толкова красиви. Знаеш ли, аз я обичах, Обичах я така, както никога не обикнах друга жена. Тя беше самото, съвършенство. Често се чудя какъв щеше да бъде животът ми, ако тя бе все още жива. Тя изваждаше най-доброто в мен и когато бях с нея, исках да бъда различен. Той звучеше като младо момче, току-що открило първата си любов. Изведнъж кралят се отдръпна от нея и се обърна към Алфорд, защото току-що забеляза, че приятелят му води разгорещена дискусия с войните си. Джон го удари, наказвайки го за грубостта му, като му напомни, че когато той е в стаята по закона на Англия, само той трябва да бъде център на внимание. Изтърпял наказанието си, Алфорд сведе покорно глава, докато поднасеше извинението си на Джон. За какво говореше с войните си? Поиска да узнае Джон. Явно е било много важно, че да си толкова нетърпелив. Хорас е един от най-лоялните ми войни, и аз му казвах, че ще ви поискам разрешение, той и още трима войни да придружат вас и Джилиан. Свивайки рамене, Джон даде позволението си. Няма да се бавим дълго, каза той на командира на войните си. Всички да останат тук, никой да не напуска залата, докато не се върна. Бриджит, мила моя, били останала тук? Да, милорд, отвърна тя. Алфорд привлече вниманието му отново. Може ли и аз да ви придружа? Сядай долу, заповяда Джон. Алфорд не пропусна заплашителните нотки в гласа на краля, затова не попита втори път. Раздразнен от барона си, Джон реши да го накара да страда. Не, няма да дойдеш с нас, каза той отново. И докато аз се разходя с Джилиан, бих искал да предупредя теб, Хю и Едуин да стоите далеч от отворените прозорци. Алфорд изглеждаше объркан от думите. Джон се изкиска и обясни. Да не би да забравих да спомена, че Дънханшеер е обграден от шотландци. О, виждайки израженията ви, явно наистина съм забравил. Колко небрежно от моя страна. Езичниците са тук. Очите на Алфорд се разшириха, той преглътна трудно. Беше очевидно, че не може да се отърси от изненадата. Току-що казах точно това, повтори Джон. Знаеш защо са дошли, нали? Алфорд се направи на невинен. Не, милорд, нямам никаква идея защо. Как бих могъл? Джон се ухили, наслаждавайки се на страданията на приятеля си. Той бе раздразнен на Алфорд, заради държанието му, както и заради глупостите, които бе вършил с барон Морган. Кралят имаше само шепа лоялни барони, и макар Морган да не бе любимият му барон, той бе добре приеман от останалите и в бъдеще, ако се наложеше, гласът на Морган можеше да бъде решаващ за съдбата на Джон. Осърдието на Алфурт да намери съкровището на Ариана бе поставило краля между чука и на ковалнята, и той смяташе да накара приятеля му да страда много преди да му даде прошката си. Истината бе, че винаги ще му прощава, защото именно Алфурт бе довел Ариана при него. Без значение колко грешки щеше да направи. Джон никога нямаше да забрави великолепният подарък, който Алфорд му бе направил. Решавайки обаче да го поизмъчва сега, той му обясни мисията на планинците. «Искаш ли да ти кажа защо са дошли чак до тук?» «Ако сте склонен, милорд», – отвърна кротко Алфорд. «Те искат да те убият. Нека се опитам да си спомня точните им думи». «А, да, спомних си ги. Единият? Името му е Мейтланд», той каза, че ще извади сърцето ти с голи ръце и ще го набута в гърлото ти. Не е ли забавно? Той е достатъчно грамаден, за да го стори. Добави краля, кискайки се. Тъй като не очакваше отговор, той продължи. И тримата лерди спореха. И то пред мен, представете си, та спореха, кой от тях има правото да те убие. Алфорд се насили да се усмихне. Да, това е забавно. Освен това, те имат зъб и на теб, Едуин, както и на теб, Хю. Лерд Бюканан си е навил на пръста, че сте били ударили Лейди Джилиан. Сега смята, че има правото да ви отреже ръцете. О, и той спомена, че смята да ти отсече краката, Алфорд. Или вече споменах тази заплаха. Алфорд поклати глава. Вие трябваше да ги убиете, задето заплашват вашите приятели, проплака Алфорд. Ние не сме ли едни от най-лоялните ви барони, Двамата с вас сме преживели толкова много и аз винаги съм стоял плътно до вас срещу враговете ви, включително и срещу папата. Убийте ги, заповяда той крещейки. Не, извика Джилиан. Джон погали ръката й. Виждате ли как разстроихте дамата? Ела, Джилиан. Тази дискусия може да дочака за ни, но уверявам те нямам никакво намерени да убивам лердите. Дори аз знам, че така ще поканя всеки планинец пред портите на дома си, а имам достатъчно проблеми в собственото си кралство. Не ми трябват още. Вратите се отвориха и те излязоха навън. Джилиан гледаше надолу към стъпалата и тък му повдигна леко полите си, когато вдигна поглед и се закова на място, останала без дъх. Там, в средата на вътрешния двор, стояха Иан, Рамзи и Бродик. И тримата бяха в пълно бойно снаряжение но мечовете им бяха прибрани в ножниците. Очите на Бродик блестяха гневно и бяха втренчени в нея. Тя не можеше да откъсне погледа си от него, а той изглеждаше така, сякаш няма търпение Джилиан да му падне в ръцете. Джон бе наредил да останат извън защитните стени и по тази причина той не знаеше какво да направи, виждайки лердите пред себе си. Как бяха успели да се озоват вътре, повече любопитен, отколкото е досан. Той се обърна към Джилиан и я попита. «Доброволно ли се обвърза с този леърт?» «По своя воля се омъжих за него, милорд», отвърна тя. «Обичам го прекалено много». «Е, значи това, което казват хората е истина». Любовта наистина е сляпа. Тъй като тя не знаеше дали се шегува, за да се засмее, нито дали е сериозен, за да се съгласи с него. Тя запази мълчание. Докато се приближаваше към Бродик... Той промени позицията си, застана с разкрачени крака и така зае повече място. Ин и Рамзи веднага последваха примера му. Съобщението им беше ясно. Нямаше да позволят Джилиан да мине покрай тях. И тя знаеше, че ако краля се опита да ги заобиколи, те отново ще блокират пътят му. Останалите войни на краля стояха на страни с ръце върху мечовете си, наблюдаваха и чакаха знак от Джон. Лердите не обръщаха никакво внимание на войните и Джилиан бе страшно притеснена за сигурността им. Стойте на място, нареди Джон. Милорд, може ли съпругът ми да ни придружи по време на разходката? Попита меко Джилиан. Не съм го виждала от доста време и ще се радвам, ако бъде с нас. Нима? Попита Джон и отново се ухили. Той не изглежда много щастлив, че те вижда, Джилиан. Никой от тях не ти се радва особено, добави той. Всъщност, твоят леерт има изражението на мъж, който иска добре да набие съпругата си. О, не, той никога не би сторил подобно нещо. Увери го тя. Без значение колко ми е ядосан, никога не би ме наранил. И тримата са мъже на честа. Джон спря точно пред Бродик, отметна глава назад, за да може да го погледне в очите и каза. Съпругата ти иска да ни придружиш по време на разходката ни. Бродик не каза нито дума, но се отмести правейки място на Джон и Джилиан да минат покрай него. Ръката й докосна тази на Бродик беше нарочно и тя не устоя на желанието да осъществи този лек контакт с него. Знаеше, че той върви плътно зад нея и бе измъчвана от обърканите си емоции. Искаше да се хвърли в прегръдките му и да му каже колко много съжалява, че го е изложила на подобен риск. И в същото време искаше да му изкрещи, задето я излъга, и постави отмъщението си преди собствената му безопасност. Отчаяно искайки да го защити, тя се помоли на Господ за помощ. Кралят пусна ръката й и тръгнаха един до друг през празния вътрешен двор. Тя забеляза Хорас да избира трима мъже и безпокойството й нарасна. Искаше и се Джон да не се бе съгласил с молбата на Алфорд. Войните на Алфорд се струпа зад краля. Бродик вървеше плътно зад нея, но гърба му не бе защитен. И тя вече не можеше да контролира паниката, която я бе обзела. Съгълчето на окото си забеляза, че друга група от войните на Алфорд се втурват по стъпалата на крепостта. Джон привлече вниманието й, като попита: Къде ме водиш? Отиваме в старите конюшни, милорд. Те са точно зад сградата, която е построил Алфорд, след като превзе Дънханшиер. Защо мъжете просто не са съборили старата конюшня? За да построят новата на нейното място. От суеверие, отвърна тя. Обясни какво имаш предвид и докато го правиш, кажи ми и защо смяташ, че съкровището е скрито там. Джилиан започна разказа си от нощта, в която бе убит баща й, и когато свърши, точно бяха стигнали до порутената плевня. Кралят заповяда на един воин да отиде и да донесе факла, и докато го чакаха, той разпита Джилиан. Още не си ми казала, защо смяташ, че не е съборена от суеверие, напомни и той. След като Ектор полудя, войните се страхуваха от него и моята прислужница ми каза, че всеки път, що мъжът минал покрай някой воин, мъжете падали на колене и се кръстели, молейки се да не ги достигне злото, което е обладало Ектор. Тя е ставала свидетел на това безброй пъти. Добави тя. Войните вярвали, че Ектор притежава силата да размъти умовете им и да ги накара да полудеят също като него. Лис също ми каза, че мъжете вярвали, че Ектор е обладан от дявола и по тази причина те не смеели да докоснат него или нещо, което му е принадлежало. През деня Ектор бродеше из земите, а нощем спеше в един ъгъл на тази конюшня. Ти описа войните ми като суеверни глупаци, но беше права, Страхът им е задържал съкровището на Ариана в безопасност през всичките тези години. Войнат се върна с горяща факла и Джон му махна да влезе пръв сградата. Изведнъж, Джилиан се разтрепери толкова силно, че не можеше да мръдне. Мили Боже, нека котията да е там, помоли се тя. В следващия миг почувства ръката на Бродик върху рамото си и се притисна назад към него. Двамата останаха така само за секунда-две, не повече но това и бе достатъчно да получи дозата сила, от която имаше нужда, тя се изправи в цял ръст и последва кралят. По стените и покрива на конюшнята се процеждаше бледа светлина, влизаща през хилядите дубчици, оставени от стрелите на нападателите преди много години. Но светлината бе доста слаба и без помощта на факлата едва ли щяха да успеят да видят нещо. Въздухът бе прашен и застоял, а вътре миришеше на пръст и плесен и това ухание ставаше все по-силно с всяка стъпка, която правеха навътре в конюшнята. Кралят спря, когато застана в средата на помещението и махна да го последва. «Въгъл е», каза тя, и побърза да мине покрай него. Сега вниманието й бе насочено към пода. Той бе покрит с загниващи парчета, дърво и ръждясали пирони. Когато мина покрай последната ясла, тя бавно насочи погледа си към ъгъла и проплака. Там бе турбата на Ектор, все още висяща на кука, закачена за тавана. «Ще видим ли дали съкровището е вътре?» Прошепна Джон. Той мина напред, успоредно с Джилиан, откачи турбата от куката и разбутвайки буклуците от пода с крака си, той коленичи. Войнат хора се провикна от входа. «Съкровището там ли е, милорд?» Кралят не му отговори. «Виждаш ли как ми треперят ръцете?» Прошепна той на Джилиан, и нежно обърна турбата, оставайки съдържанието и да се изсипе на пода. Първо се показа стар, ръждясал железен шарнир, а след това на пода тупна купчина от камъни в различни форми. Паднаха буци пръст и дървена чаша, която, удрейки се в пода, се разцепи на две. Кралят извика. Мръсно парче вълнен плат завито на топка падна в краката му. Когато разви плата, се оказа, че това е мъжка туника и, щом отметна последния пласт, пред тях блесна светлината от бижутата, инкрустирани върху великолепната котия за бижута. Сълзи изпълниха очите на Джон и донесоха спомени за сладката му Ариана. Изгубен за момент в спомените си, той сведе глава, оплаквайки смърта на голямата си любов. «Милорд, там ли е съкровището?» – изкрещя отново Хорас. Кралят бре прекалено завладян от емоциите, за да забележи колко нетърпелив и дързък бетонът на война. Бродик обаче бе забелязал всичко и обърна гръб на жена си и кралят, точно когато Хорас даваше сигнал с ръка на другите трима войни. Тримата му другари веднага застанаха в полукръг пред Бродик. Сега единствената пречка между тях и кралят на Англия бе планинеца, а мъжете пред него бяха достатъчно глупави да вярват, че шансовете са на тяхна страна. Бродик много добре знаеше какъв е планът им. Гласът му бе нисък и плътен, когато заяви: Кралят ви не е въоръжен. Все още на колене, Джон видя как войните вадят мечовете си. Очите му се разшириха от недоверие и инстинктивно реши, че шотландеца го заплашва по някакъв начин. После забеляза, че ръцете на Бродик са отпуснати около тялото му и мечът му бе все още в ножницата. Откъде тогава идваше заплахата, която бе накарала войните да извадят оръжията си? Забравил за миг за съкровището, Джон се изправи. Къде е опасността? поиска да узнае той. Войните запазиха мълчание. Джилиан, кажи на краля си, че войните му искат да го убият, каза Бродик. Водачът на войните се ухили. За нас ще е чест да го сторим. Да, смятаме да те убием, Джон, както и планинеца и жена му. Кимайки към Бродик, той добави: Разбира се, ще обвиним теб. Джон посегна за меча си. И едва тогава осъзна, че не е въоръжен. Само да извикам и моите мъже веднага ще дотичат. Хорас се подсмихна. Но до тогава ще си мъртъв. Бродик поклати глава. Не мога да позволя да убиете краля, защото това ще разстрои съпругата ми. А трябва да ви уверя, че няма да имате възможност да се доближите до нея. Ясно ли се изразих? И четиримата се спуснаха едновременно към него, и тази тяхна грешка даде преимущество на Бродик. В нетърпението си да се доберат до него, те започнаха да се блъскат един в друг. Движейки се със скоростта на опасен хищник, той скочи към мъжете, които се опитваха да го убият. Нападателите видяха само сивият от блясък на стоманения му меч и чуха свистящият звук от оръжието, което войнат насочи към тях. Острието му съсече двама от войните, докато в същия миг Бродик ритна силно третия войн и му щупи ръката, запращайки го на земята. След това успя да избегне острието, което последният воин бе насочил към гърба му, завъртя се, заби лакът в лицето на мъжа и щупи челюстта му. Джилиан бе хванала ръката на краля и се опита да го издърпа назад, далеч от битката, но Джон не й отстъпваше по смелост. Той избута зад себе си, за да я защити с тялото си. Преди младата жена да успее да изпищи, двама лежаха мъртви в краката на Бродик, а останалите двама се превиваха от болка а съпругът и дори не се бе задъхал. Той просто изтри меча си в тялото на единия мъртвец, за да го почисти от кръвта и го прибра отново в ножницата му, преди да се обърне. Младият мъж не успя да скрие изненадата си, виждайки, че кралят предпазва с тялото си жена му. Джон бе поразен. Той се вгледа в предателите с после в бродик. Четирима срещу един. Прошепна той поразено. Много впечатляващо Лерд. Бродик свира мене те първа предстои да се впечатлите. Факлата, която бе паднала върху едни отломки, запали пожар и кралят отново коленичи на пода и нежно вдигна котията с двете си ръце, без да иска натисна бутона за скрития отвор, и котията се отвори. За един дълъг миг той просто гледаше надолу към съдържанието на котията. След това от гърлото му се изтръгна тих, заплашителен звук, който ескалира в измъчен, животински вик на потискана с години мъка. Но ревът заради загубеното скоро стана вик от истинска ярост. Звукът стресна Джилиан и тя почувства, че всичко това и идва прекалено много мъката, коварството, предателството, страхът. Тя не успя да спре писъкът, който се изтръгна от гърлото й, нито спомените, които я връхлетяха. Изведнъж в ума си тя стоеше отново отгоре на стълбището, в тъмния таен проход. Драконът, изкачащ от стена, размаха дългата си опашка докато тя и Кристин бързаха надолу по тъмното стълбище. Тя отново бе ужасеното малко момиченце, изоставено и самотно. Чуваше как около нея ехтят болезнени викове и видя как баща я гледа, а в очите му се отразява само мъка и съжаление. Той не можеше да я спаси. Тя посегна към него и изведнъж Бродик се появи пред погледа й, стоеше точно пред нея и говореше. Джилиан, погледни ме нежността в гласа му и докосването на дланта му към бузата и прогониха ужаса и тя се разплака, падайки в прегръдките му. «Искам да си отида от дома», – проплака тя. «Скоро», – обещай Бродик. «Сега мини зад мен и остани тук». Командата му я е отрезви и тя бързо изпълни нареждането му, тъй като чу, че към конюшнята се приближават войни. Димът от тлеещия огън вероятно ги е предупредил, че става нещо нередно. Пламъците зад нея започнаха да се издигат. И тя осъзна, че щом войните на краля влязат в конюшнята и видят мъртвите мъже, веднага ще нападнат Бродик. Обръщайки се към краля, тя го видя да избърсва сълзите от очите си и да затваря котията за бижута. Той уви съкровището си в туниката, след това го сложи в турбата и се изправи на крака. Явно и той бе чул, че войните му идват, защото се премести напред. Заставайки до Бродик. Той вдигна ръка, когато мъжете нахълтаха вътре. Тези от твоите ли са или от неговите? Попита го Бродик. Мой. Отвърна краля. Гласът му бе измамно спокоен. Е, с мен, нареди той на Бродик и излязоха от конюшнята. Бродик хвана Джилиан и започна да я влачи след себе си, но когато стигнаха до вътрешния двор, той спря и свири силно. Дилан и Робърт веднага се озоваха до него. Махни я от тук, заповяда той на Дилан. Робърт, изчакай Бриджит и я вземи със себе си. Джилиан дори не успя да възрази. Дилан посегна към нея, качи на жребеца си и потегли в галоп. Поснете шотландците да влязат. Изкрещя Джон на войните пред врата и махна на Иан и Рамзи да го последват вътре, заедно с Бродик. Алфорд не бе стоял спокойно, докато чакаше. През това време той бе събрал около себе си най-лоялните си войни и сега почти дозина стояха зад него близо до огнището. Бродик и Иън застанаха зад краля, но Рамзи забеляза Бриджит да стои в един ъгъл и веднага отиде при нея. Той я е сграбчи за ръката, вдигна я на крака и без да каже и дума я повлече навън. Беше я страх да говори с него. Никога до сега не бе виждала Рамзи толкова разярен и я изплаши почти толкова много, колкото е стресна и английският барон. Той не каза нищо и на Робърт, само му махна да вземе Бриджит и се върна отново в залата. Кралят говореше тихо с Ян Мейтланд, когато Рамзи се присъедини към тях. Той не чу какво каза Джон, докато краля не попита дали сина на Ян е бил отвлечен. Ян отвърна с рязко кимване, след което кралят протегна ръка и поиска меча на Лерда. Може ли да го взема? Неохотно Ян му позволи да вземе оръжието. Джон се обърна, държейки меча в ръка, взе турбата, която носеше и бавно пристъпи към масата, на която седеше Алфорд. Баронът понечи да се изправи, но кралят му нареди да остане на място. Този ден за мен бе изпълнен с разочарование, отбеляза той, с глас леден като зимна нощ. Значи не сте намерили съкровището, попита Алфорд, а очите му буквално грееха щастливо. Когато Джон не му отговори, Алфорд реши, че е бил прав. Планинците трябва ли да са тук, милорд? Попита той. Джон забеляза колко разтревожени бяха Хю и Едуин. Те постоянно поглеждаха към лердите. А треперенето на телата им бе повече от очевидно. Кралят погледна към Иан Мейтланд, но лерда не гледаше към него. Не, в очите му гореше пламъка на омразата и погледа му, както този на Лерд Бюканан, бе насочен към плячката им. Плашат ли те, Алфорд? Провлечи Джон, кимайки към планинците. Те наистина изнервяха Алфурт, но освен това, той се чувстваше много самодоволен, тъй като знаеше, че не могат да го наранят. Ако някой от тях посегнеше към меча си, стражата на краля щеше да го убие. Не, нито един от тях не ме плаши, но те са толкова неприятни. Не бъди толкова негостоприемен. Сряза го Джон. Държейки турбата в едната си ръка и меча на ян в другата, той започна бавно да обикаля масата. Днешният ден ми донесе само болка, каза той и се обърна към Лердите, за да обясни. Обичал съм само една жена и нейното име беше Ариана. Моят мил приятел Алфорд ми я представи и аз се влюбих в нея от пръв поглед. Вярвах, че и тя ме обичаше, добави той. И щях да намеря начин да се оженя за нея той спря да се разхожда и остави турбата на масата пред Алфорд. «Отвори я!» – заповяда той. Алфорд обърна турбата и изсипа съдържанието и на масата. Котията се изхлузи от туниката. Джон му каза какво има вътре. На дъното е моята кама. Изпратих един оръженосец да я отнесе на Ариана, за да може тя да отреже една от златните си кадрици. Спомняш ли си, Алфорд? Преди мъжа да отговори, Джон продължи върху камата ми е кичура от косата й. Кажи ми, Алфорд, какво има върху косата? Аз? Аз не знам, заекна Алфорд. Напротив, знаеш. Там е твоята кама. Не, не е моя, изкрещя Алфорд. Джон бавно започна да обикаля около масата. Не, твоят герб е на дръжката й. Някой, открадна камата, бащата на Джилиан сигурно е. Гласът на Джон го шибна като към шик. Баща и не беше в двора, но ти бе там. Ти си я е убил. Не, аз не съм. Джон удари с юмрук по масата. Ако искаш да живееш, ще ми кажеш истината. Ако искам да живея. Докато ми казваш истината, няма да те убия. Обеща Джон. Искам да знам какво точно се е случило и ти ще признаеш всичко. Ти я е уби, нали? Тя щеше да ви предаде. Изпищя той. Не искаше да се вслушав. Съветите ми беше решена да застане между вас и съветниците ви. Просто исках да защитя кралят си. Тя беше полудяла от желание за власт, защото знаеше. Да, тя знаеше, че може да ви контролира. Искам да знам какво точно се е случило. Нареди краля, а гласа му трепереше от гняв. Отидох в покойта й, за да я е вразумя. А тя ми се присмя, милорд. Да, присмя ми се. Вашият ураженосец донесе котията, и я остави на масата. Тя беше отворена и камата ви бе вътре. Оръженосецът не ме видя и след като си отиде, Ариана взе кинжала и отряза една от кадриците си. Тя сложи кинжала и косата в котията и ти продължи да се опитваш да я вразумиш. Попита Джон. Да, но тя не искаше да ме послуша. Заклеси, че няма да позволи никой да застане на пътя й. Нападна ме и трябваше да се защитя. Затова и преряза гърлото. Беше инцидент. Признавам си, паникосах се. Оръженосецът ви се върна и чукаше по вратата. И без да се замисля, скрих камата си в котията и я затворих. Щях да ви кажа. Да, да, щях, ридаеше Алфорд. И тъй като имаше ключ за стаята, ти си избягал толкова лесно, нали? Заключил си вратата и си отнесъл котията в стаята си. Не съм ли прав, Алфорд? Да, прав сте, а след това дойде да ме отешаваш, когато открих тялото й, като добър приятел. Щях да ви обясня, но вие бяхте съкрушен и реших да изчакам. А след това реши да прехвърлиш вината върху барона на Дънхан Шеер. Да, призна Алфорд, опитвайки се да звучи разкаян. Бащата на Джилиан дойде в дума ми, за да говорим за едни земи, които споделяме. Той видя котията, когато влезе неканен в залата ми и в мига, в който му обърнах гръб, я открадна. Смяташе да я запази за себе си. Довърши той. Не е така и ти го знаеш, промърмори Джон. Бил си наясно, че той щеше да ми я донесе, Алфорд. Затова обсъди Дънхан Шейер и го уби, за да го накараш да замълчи. Трябваше да убия Ариана, повтори Алфорд. Тя щеше да ви унищожи. Мен? Изкръщя кралят. Вече не издържаше да продължава тази игра. Той застана зад Алфорд и вдигна меча на Ян. -Върви, Фада! изкрещя той и заби острието в гърба на Алфурт. Баронът се изви назад и след това падна по очи на пода. Джон отстъпи назад, а гнева бушуваше в него. В залата не се чуваше нито звук, когато Джон вдигна котията и тръгна към врата. Беше отмъстено за сина ви, каза той на Иан и махна на войните си да го последват. Хил, който се криеше зад войните, извика: Милорд, аз и Едуин нямаме нищо общо с предателството на Алфорд. Джон игнорира барона. Минавайки по край тримата лерди, той им каза. Останалите са ваши. Вратите се затвориха след краля. А Рамзи и Бродик пристъпиха бавно към плячката си. Глава 39. Рамзи и Бродик нито се плашеха, нито се засрамваха лесно, но когато барон Морган свърши да им чете «Конско», Лердите бяха напълно унижени. И бяха достатъчно големи мъже, че да си го признаят. И макар и двамата да искаха да възразят на свъдливия старец, те не посмяха, защото ги бяха учили да уважават по-възрастните, макар и Морган да ги притискаше до границите им на търпимост. Изглежда, щеше да им отнеме цяла вечност да стигнат до сърцевината на въпроса. Морган седеше пред лердите с ръце с кръстени на гърдите, като баща, Получаващ синовете си. Ситуацията бе дяволски унизителна, но Рамзи и Бродик бяха решени да я изтърпят. Винаги съм живял мирен живот, но през последните два дни се наслушах на повече плачи и обвинения от двете ядосани дами, колкото не бях чувал през целия си живот. На мен се падна задачата да започна да ги дундуркам и да ги взема от дома с мен и кълнави се, докато пристигнем ушите ми звъняха заради тях. И мислите ли, че се свърши с това? Рамзи има глупостта да предположи, че не са спрели и поклати глава, спечелвайки си намръщване и рогътня от страната на свъдливия барон. Не, изкръщя той. Милите дами едва сега започваха. Мислех да отида да си легна, но знаех, че те ще ме последват. Кимайки към Бродик, той заяви: Ти си разбил сърцето на Джилиан, и тя не иска да те види никога повече. Тогава може да седи с затворени очи. Но уверявам ви, ще се върна от дома с мен. Венчали сте се много набързо. Знам какво искам и си го взимам. Нима? В момента говорим за племеницата ми, нали, или греша? Да, сър, за нея говорим. Тя каза, че си дал думата си и не си я спазил. Да, вярва, че си я използвал. Така беше. Подяволите, момче, поне ще ми обясниш ли защо. Знаете защо? Поправи го Бродик. Не можех да й позволя да се изложи на подобна опасност. Ако някой трябва да е ядосан, то това съм аз, защото тя бе достатъчно безотговорна да ме последва. Морган прокара ръка през бялата си коса. Тя не вярва, че я обичаш и настоява, че ще живее тук с мен. Преди Бродик да отговори, барона се обърна към Рамзи. Бриджит също е решила да живее при мен. Настоява, че харесва англичаните, Господ да ми е на помощ. Тя ще се върне от дома с мен обяви Рамзи. Защо? Рамзи остана много изненадан от въпроса. Защото тя е Синклер. Тази причина не е достатъчна. Тя настоява, че все се опитваш да я омъжиш за някой, за да се отървеш от нея. Освен това, казва, че майка й я е изгонила от дома. Вярно ли е? Рамзи въздъхна. Да, вярно е. Е, не правиш ли и ти същото? Не, настоя Рамзи. Бриджит ми каза, че е влюбена, но отказва да ми каже името на мъжа. Напълно раздразнен, Морган поклати глава. А каза ли ти, че този мъж е идиот? В интерес на истината, да, каза ми го. Отвърна той. Баронът вдигна глава и изгледа втренчено Рамзи през смръщените си вежди. После каза. Да не си вчерашен, бе, момче. За Бога, в кой си мислиш, че е влюбена? Помисли наистина внимателно. Сигурен съм, че ще успееш да се сетиш. Не това, което каза, а начинът по който го каза запали искрата на прозрението. Рамзи най-после разбра и с осъзнаването на лицето му бавно разцъфна усмивка. Морган кимна облегчен. Е, най-после се усети, а... Крайно време беше, ако питаш мен. Промърмори той. Ако ми се наложи да изслушам още една дълго, ревливо описание на добродетелите ти, кълна се, няма да мога да се сдържа да не повърна. Надявам се, че ще забравиш тази глупост да се жениш за момиче на име Меган, за да скрепиш мира в клана си. Тя ви е казала за Меган, попита Рамзи, без да може да спре да се усмихва. Синко, не вярвам, че има нещо, което да не ми е казала за теб. Ще спреш ли да бъдеш идиот и да започнеш да мислиш с главата си? Рамзи не се обиди. Да, смятам да го сторя, съгласи се той. Тя е с доста труден характер, предупреди го той. Да, сър така е. Баронът се поисправи. Сега искам и двамата да ме чуете много добре, защото ще ви кажа условията си. Условията ви, сър, попита Бродик. После ръгна Рамзи с лакът, за да го накара да спре да се хили като идиот и да внимава. Малко помощ няма да ми е излишна, промърмори той. Моите условия, повтори Морган. Да не мислите, че ще ми е добре у дома да имам две болни от любов момичета. Тогава нека да си ги вземем, настоя Бродик с това предложение младият мъж си спечели на мръщен поглед. По погледа ти мога да кажа, че обичаш Джилиан. Най-добре е да и го кажеш, синко, и то възможно най-скоро, защото си е набила в главата, че не те е грижа за нея. Тя е моя жена. Разбира се, че ме е грижа за нея. Баронът и сум тя. Тя е доста своенравна. Да, такава е. И твърдо глава. Не знам откъде се е взел този ней недостатък, но го притежава. Така е, сър. Няма да успееш да прекършиш духа й. Аз и не го искам, сър. Добре, защото ако има нещо за прекършване, тя ще е тази, която ще се погрижи да бъде прекършено. Няма да те предупреждавам да се отнасяш добре с нея, защото доколкото познавам своята Джилиан, тя сама ще се погрижи за това. Тя е силна жена, но чувствата й са крехки. Сър, споменахте някакви условия. Напомни му Рамзи. «Да, споменах, съгласи се мъжът. Обичам племеницата си», заяви той. «И ме е грижа за Бриджит. Не искам тя да си помислят, че искам да си отидат». «Е, искам», призна той. «Но не по начина, по който ще си помислят те. Аз виждам нещата така». «Да», попита Рамзи, когато баронът се поколеба. «Ще ви се наложи да ги убедите да дойдат с вас. И нямам предвид да ги заплашите», предупреди той. Разбили сте им сърцата, сега ще трябва да ги поправите. След като им даде тази заповед, Морган излезе от залата, за да доведе лично дамите. Рамзи и Бродик седнаха, докато ги чакаха. Баронът ми напомня на някой, но не мога да се сетя на кой точно, отбеляза Рамзи. Кълнати се, дори собственият ми баща не ми е говорил така, както ми говореше чичото на Джилиан. Баща ти умря много преди да станеш достатъчно голям, че да го опознаеш. Почувствах се унизен по дяволите. Той определено не е това, което очаквах. По начина, по който Джилиан говореше за него, аз си мислех, че е някакъв мил старец. Според нея той е нежен. Тази жена сляпа ли е? Как за Бога може да обича един толкова свъдлив стар? Изведнъж Рамзи вдигна рязко глава и избухна в смях, прекъсвайки мисълта на Бродик. Ти си? Какво? Морган? Напомня ми на теб. Боже, Джилиан се е омъжила за мъж, същият като Чичуи. Погледни барона и ще видиш какъв ще си след 20 години. Да не намекваш, че един ден ще се превърна във воинствен свъдлив старец. За Бога, ти вече си воинствен и свъдлив. Нищо чудно, че се е влюбила в теб, заяви той. Не съм в настроение да се караме. Рамзи се поисправи на стола си и изведнъж стана сериозен. Не мога да повярвам, че Бриджит наистина мисли, че може да остане тук. Аз очаквах жена ми да ме посрещне с отворени обятия, а тя дори не иска да слезе, за да ме види. Ако ми се наложи да я завлека до дума, ще го направя, заяви Бродик. Искал сте да ме видите, Леърт. Чувайки гласа на Бриджит, Рамзи и Бродик се обърнаха. Къде е жена ми? поиска да узнае Бродик. Горе, отвърна му тя. Много скоро ще слезе. Ще ни оставиш ли за малко насаме? попита Рамзи. Говорих на Бродик. Не на теб, Бриджит. Върни се тук. С въздишка тя се обърна и отиде до Рамзи, докато Бродик излизаше от залата. Мъжът се облегна на масата, скръсти ръце на гърдите си и се усмихна. Тя не му отвърна с усмивка. Вместо това сведе бързо поглед, за да не се разсейва от прекрасните му тръпчинки. Сега тя се правеше насрамежлива и покорна и Рамзи се зачуди каква ли игра играеше, защото той много добре знаеше, че Бриджит няма и капка покорство в себе си. Барон Морган каза, че искаш да говориш с мен. Да, отвърна той. Имам да ти кажа нещо много важно, но първо трябва да ми кажеш как успя. Какво съм успяла, Лерт? Бриджит, погледни ме. Да, Лерт, каза тя примирено. Вдигна поглед и сърцето й запрепуска лудо, познатото свиване на стомаха се появи на мига. Ако той някога я е целунеше, тя вероятно ще припадне и тази абсурдна картина я накара да се усмихне. Да не би да казах нещо забавно. Да, исках да кажа. Не, не си. Тогава защо се усмихваш? Тя свира мене. Искаш ли да спра? За Бога, Бриджит, каза той. Внимавай какво ти говоря. Но аз внимавам. Искам да ми кажеш как успя да стигнеш до Англия, без да те заловят или убият по пътя. Тя се замисли за минута преди да отговори. С хитрост и лъжи. Искам по-добро обяснение. Много добре. Съгласи се тя. Излагах простър, че Джилиан трябва да отиде при Ани Дръмънт и когато вече бяхме на път, му казах истината. Надявам се, че няма да обвиниш простър, Кер или Алан. Двете с Джилиан отказахме да се върнем. И защото са толкова млади, те не са знаели, че трябва да ви завлекат в безопасност дома, без значение колко спорите с тях. Не бива да ги наказваш. Не съм имал намерение да ги наказвам. Те са останали с вас и са направили всичко по силите си, за да ви предпазят. За това ще бъдат възнаградени. Въобще не сте улеснили задачата им. Надявам се, че няма да обвиниш Джилиан, заяви тя. Тя се опита да ни накара да се върнем от дома. Но ние не пожелахме да я послушаме. Защо избяга от войните и отиде сама в Дънханшиер? Мислих, че мога да помогна на Джилиан, като се представя за сестра й, но се оказа, че само и навредих. Лерт, мога ли да те попитам нещо? Какво? Какво се е случило с всички войни и слуги в крепостта на Алфорд? Слугите на Чичо Морган са се върнали тук. Но какво е станали с останалите? Би трябвало вече да са се върнали в имението, очаквайки да се появи новият барон. Не бихме убили невинни хора. Ами войните? Те не бяха невинни той отказа да говорят повече по въпроса и Бриджит не настоя, знайки, че така или иначе това вече няма значение. «Скоро ли тръгваш за дома?» – попита тя. «Да!» – Бриджит кимна. «Желая ти лек път!» След тези думи тя се опита да си тръгне. «Не съм свършил с теб. Какво още искаш от мен?» «Още ли?» «Все още не съм поискал нищо от теб. Не е ли така?» Тя поклати глава. «Ела по-близо, Бриджит!» Тук съм си добре. Ела по-близо, нареди той, и в гласа му звъннаха стоманени нотки. Бриджит реши, че въобще няма да й липсват диктаторските му наклонности и пристъпи напред. Застана точно пред него. Така доволен ли си? По-близо, нареди той. Тя пристъпи, заставайки между разтворените му крака. Така достатъчно близо ли е? За момента бе очевидно, че той се наслаждава на неудобството й. И това я обърка напълно. Очевидно, Рамзи си играеше с нея и тя не виждаше никакъв смисъл в това. Той нямаше как да знае каква агония е за нея да стои толкова близо до него, без да може да го докосне. Господи, как и се искаше да не го обича. Беше толкова нещастна. Само мисълта, че скоро той ще си отиде, я караше да се разплаче, но се закле, че ще умре, преди да му позволи да я види обляна в сълзи. Чичо Морган ми каза, че искаш да ми кажеш нещо. Какво е то? Чичо Морган ли? Кога той ти стана роднина? Тя вирна брадичка. Станах много близка с него. Той извъртя очи. Няма да останеш тук. Това исках да ти кажа. Вече съм решила да остана. Тогава промени решението си. Връщаш се от дома с мен. Изведнъж Бриджит толкова се ядоса, че той е такъв идиот, толкова твърдоглав мъж, че темперамента избухна с пълна сила. Не, няма да се върна с теб. Оставам точно тук. Чичо Морган каза, че може да остана. Харесвам Англия, Лерт. Да, така е. Ти и другите войни най-нагло сте ме лъгали. Говорехте така, сякаш Англия е самото чистилище, но аз научих истината. Природата е толкова красива, колкото и нашата, и хората са също толкова добри, колкото и нашите. Признавам, че малко трудно им разбирам, заради начина по който говорят, но смятам, че ще свикна. Знаеш ли колко много англичани помогнаха на мен и на Джилиан по пътя до тук? Стотици, преувеличи тя. Семейства, които нямаха почти нищо, споделяха храната и одеялата си с нас. Дори ни предложиха леглата си. Те се погрижиха за нас, макар да сме непознати. Всички истории, които сте ми казвали, са лъжи. Харесвам тази страна и харесвам чичото на Джилиан. Той е много мил и сладък. Последното твърдение го накара да се разсмее. Мислиш, че Морган е мил и сладък? Да, настоя тя. И той също ме харесва. Но ти си Синклер. Там няма нищо за мен. Ами мъжа, в който ми каза, че си влюбена. Тя направи крачка назад, но Рамзи я хвана и я дръпна отново близо до себе си. Тя се опита да гледа на някъде другаде, но не и към него. Вече не го обичам, заяви тя. Какво по дяволите искаш да кажеш с това, че не го обичаш? Толкова ли лесно мениш чувствата си, Бриджит? Не, отвърна тя. Обичах го много дълго време, още откакто бях малко момиче, но сега осъзнах, че той е напълно неподходящ. На Рамзи Хич не му допадна отговора й. И за какво точно не е подходящ? За всичко, проплака тя. Той е опорит, арогантен и много глупав. Да, такъв е. Освен това, е женкар. А мъжа, за който ще се омъжа, ще ми бъде верен. Вече няма да си губя времето с него. Освен това, той може да има всяка жена, която пожелая. Жените се хвърлят в краката му, добави Кимайки. А и той не се интересува от мен. О, Бриджит, той се интересува от теб. Този мъж дори не го е грижа дали съществувам. Рамзи се усмихна. Разбира се, че го е грижа. Тя избута ръцете му но Рамзи го обви около кръста й и бавно я придърпа към себе си. Какво правиш? Нещо, което искам да направя от много дълго време. Тя не можеше да помръдне. Всички мисли излетяха от главата й. Изгуби се в тъмните му очи и когато той наведе глава към нейната, тя прошепна. Значи смяташ да ме удушиш, така ли? Той се смееше, докато я целуваше. Господи! Тя имаше най-меките, най-сладките устни на света, и той изпита толкова силна радост и спокойствие, когато я е притисна силно в прегръдките си. Остата му поглъщаше нейната, завладявайки я напълно. Езикът му се гмурна в устата й, за да погали нейният и той си даде време да се наслади на вкуса й, вярвайки, че упражнява тотален контрол, преди тя да реши да го целуне в отговор. Тя го шокира. Рамзи никога не бе очаквал нещо такова. Арогантността и контрола му се изпариха, и целият се разтрепери от желание. Всичко се случи толкова бързо, че след миг едва успяваше да си поеме дъх. Остата му завладяваше нейната отново и отново с нарастваща страст. Притискаше я към себе си и все пак не мислеше, че е достатъчно близо до него. Когато осъзна, че е на крачка от това да я метне на масата и да я люби тук и сега, той се насили да спре. Когато откъсна устни от нейните, и двамата се бореха да си поемат дъх тя не можеше да накара мозъка си да заработи нормално. Цялата се олюля, когато отстъпи назад и попита. «Защо ме целуна?» «Защото исках». Отвърна той с кадифен глас. «Ти!» «Това?» Целувка за сбогом ли беше? «Така ли ми казваш с Богом? Той се засмя. «Не!» Отвърнай. «Връщаш се от дома с мен?» «Оставам тук. Ще се омъжа за англичанин. Как не по дяволите?» Изкрещя той, и бе много по-изумен от нея, що му съзна, че е изпуснал нервите си. Никоя жена не бе предизвиквала подобна реакция у него, но дори мисълта, че Бриджит може да бъде с друг мъж, го караше да подивее. Ти си Синклер и ни принадлежиш. Защо искаш да се върна? За пръв път в живота си Рамзи се почувства уязвим. Чувството бе дяволски неприятно. Искаш ли да ти кажа истината, Бриджит? Попита той. Да, Погледите им се срещнаха, докато Рамзи събираше смелост да й каже това, което чувства. Ти правиш земите на Синклер едно по-щастливо място. Не мога да си представя животът без теб. Тя поклати глава. Не, ти просто искаш да ме омъжиш за някой. Той се изправи и застана пред нея. Един мъж иска да се омъжи за теб. Затова ли ме целуна? За да се съглася да се върна от дома и да ме омъжиш за някой, който не обичам. Кой е той? поиска да узнае тя, сега емоциите я завладяха и по лицето й започнаха да се стичат сълзи. Той посегна към нея. Да не си посмял да ме целунеш отново. Нареди му тя. Не мога да мисля когато ти. Просто не дей. Изкрещя тя. Колкото до предложението за брак. Отказвам. Не можеш да откажеш, докато не разбереш кой е мъжа, който те иска за жена. Възрази и той. Много добре. Кажи ми името, за да мога да му откажа но преди това ще го похвалиш, нали? Така винаги се опитваш да ме накараш да приема. Добави тя и дори сама успя да долови мъката в гласа си. Не, няма да го хваля пред теб. Той е изтъкан от недостатъци. Тя спря да се опитва да избяга от него. Така ли? Рамзи кимна бавно. От сигурен източник знам, че той е тъп, арогантен и твърдоглав. Или поне беше, докато не осъзна, колко глупав е бил. Но аз казах това за Теп, обичам те, Бриджит. Ще се омъжиш ли за мен? Бродик не знаеше какво по дяволите щеше да прави. Чувстваше се така, сякаш ръцете му са вързани зад гърба, тъй като Морган бе по-възрастен и по тази причина нямаше как да го сплаши, за да нареди на Джилиан да се прибере от дома със съпруга си, а той бе почти сигурен, че няма да постигне нищо, като преобърне дома на мъжа, за да я намери. Раздразнението му се коренеше в тъмната възможност Джилиан никога да не ми прости, че бе нарушил думата, която и даде, а животът без нея му се виждаше невъзможен. Рамзи можеше да му помогне да убедят барона. Все пак, приятеля му бе истински дипломат. Но сега той бе заед с Бриджит и едва ли можеше да мисли за нещо друго. Отнемо повече от час, за да я убеди, че е сериозен и че наистина иска да се ожени за нея – а когато тя най-после прие предложението му, двамата заминаха за дома. Ян също не остана наоколо, за да помогне, тъй като и той бе нетърпелив да се върне при жена си. И така те оставиха Бродик да се справя сам със свадливия барон, и Морган бе доста развеселен, когато Бродик не хапна нищо на вечеря. Точно когато Морган реши да се смили над болния от любов мъж, той забеляза Джилиан да слиза по стълбите. Бродик без гръб към входа, затова Морган знаеше, че той не може да види съпругата си. Синко, сигурно си знаел, колко упорита е Джилиан, преди да се ожениш за нея. Всеки, който прекара пет минути в компанията й, ще го разбере. Знаех, че е упорита, съгласи се Бродик. Но този ней недостатък не ме интересува. Мисля, че трябва да я оставиш тук и да си заминеш за вкъщи. По-добре се оттегли. Бродик бе шокиран от ужасното му предложение. Без нея няма да имам дом, промърмори той. Как си помислихте, че бих заминал без нея? Аз бих, заяви весело Морган. Кажи ми, защо не спази обещанието, което й даде. Вече ви обясних защо, озъби се Бродик. Морган му се озъби в отговор. Обясни ми пак, защото не можех да понеса мисълта, че ще се изложи на опасност. Не мога да понеса да изгубя. Тогава да не си посмял да ме излъжеш отново звукът от гласа и накара сърцето му да се разтопти лодежки, преизпълнено с щастие. Той въздъхна от облегчение, когато изведнъж думите й достигнаха до разума му. Той се обърна назад и я изгледа. А ти да не си посмяла да прекарваш отново през това мъчение, нареди и той. Обещай ми, че никога повече няма да ме лъжеш. Не и преди да ми обещаеш, че няма да приемаш толкова глупави рискове. Когато простър ми каза, че си вътре с онова копеле, Помислих, че ще... Подяволите! Изплаши ме до смърт Джилиан и никога повече не искам да минавам през това. Нарани ме! Знам! Само това ли имаш да ми кажеш? Знаеш, че си ме наранил. Тогава оставам тук. Отивай си вкъщи, Брудик. Добре? Отвърна той. Поклони се на барон Морган и излезе от залата. Тя изчака вратата да се затвори след него, преди да избухне в сълзи. Той ме изостави. Проплака тя и изтича при чичо си. Но ти току-що му каза да си върви. Посочи и той. Отива си без мен. Но ти му каза така. Възрази мъжът. Чухте много добре. Но той никога не прави това, което му казвам. Чичо, как ще живея без него? Той е потупа несръчно по гърба, опитвайки се да я успокои. Ще се оправиш. Обичам го толкова много. Но той те излъга, не помниш ли? Той се опита да бъде благороден. Искаше да ме защити. Тогава защо не му прости? Канех се да му простя. Ревеше тя. Не искам да живея без него. Как можа да ме напусне? Докарваш ми главоболие, момиче. Седни и се успокой. Предложи той като издърпа един стол и нежно я е настани на него. Нека погледна през прозореца и да видя дали е тръгнал. Не мога да повярвам, че ще ме изостави. Прошепна тя. Морган извъртя очи и се помоли за търпение леменницата му, сляпа ли беше? Не можеше ли да види колко много я обича съпруга ти? Вече бе прекалено стар и раздразнителен, за да има нерви да се занимава с истерични жени, и реши, че тези сърдечни проблеми трябва да бъдат оставени на младите, които сами да се справят с тях. Те бяха по-издръжливи. Той гледаше как Бродик сваля седлото на коня си и го хвърля към един от войните. Всички мъже бяха слезли от конете си и се настаняваха като у дома на двора му. Когато Бродик закрачи обратно към крепостта, Морган реши да се качи на втория етаж. Днешният ден му бе донесъл достатъчно вълнение, а и Джилиан и съпругът ти имаха нужда от малко усамотение. «Веднага се връщам», – излага той. «Стой където си и ме чакай», – добави бързо, за да я предупреди да не тръгва след него, както правеше обикновено. Когато искаше нещо, тя ходеше по петите му и му мрънкаше на главата, докато накрая той не се примири и не й угоди. Усмихна се, когато осъзна, че тя е много пот, опорита и волева от него. На входа той спря за миг и извика. «Знаеш, че те обичам, нали, момичето ми?» «Знам, и аз те обичам, Чичо Морган». Той се заискачва по стълбите, но спря за миг, когато вратата зад него се отвори. Не му се наложи да се обръща, за да види кой е. Ще се отнасяш добре към нея? Не беше въпрос, а по-скоро заповед. Да, сър, ще се отнасям добре към нея. Не я заслужаваш. Знам, но все пак ще я задържа. Знаеш ли, синко, напомняш ми на мен на младини, но не знам защо е така. Той поклати навярващо глава и предложи. Най-добре влез вътре преди сълзите и да наводнят залата ми. Ако някой може да го направи, то това е тя. Джилиан чу смеха на Чичо си, погледна нагоре и видя Бродик да стои на входа и да я гледа. Тя се изправи и направи крачка към него. Върна се. Никога не съм си тръгвал. Сякаш привлечени с магнит. Двамата се приближиха един към друг. Беше ми ядосан. Видях го в очите ти. Да, бях ти ядосан. Не знам дали мога да те запазя в безопасност и това ме плаши до смърт. Той беше достатъчно близо, че да я прегърне, но не посмя да я докосне, защото ако започнеше да я целува, никога нямаше да спре, а трябваше да поговори с нея, за да излекува болката, която й бе причинил. Сега да излее сърцето си пред нея, му се виждаше повече от лесно и не можеше да разбере защо се бе държал като глупак. Любовта не правеше мъжа слаб, тя му даваше сила, правеше го непобедим, когато до него имаше жена като Джилиан. Помислих, че си се върнал у дома. Как да се върна у дома без теб? Търсил съм те през целия си живот. Никога няма да мога да те оставя. Думът ми е там, където си ти. Ръката му трепереше, когато докосна нежно лицето й. Не разбираш ли? Обичам те и искам да се събуждам до теб всяка сутрин до края на живота си. Ако за да бъда с теб, трябва да живея в Англия, тогава ще живея тук. Сълзи от щастие напълниха очите й беше покорена от дълбоките чувства, които той изпитваше към нея, и от нежния, романтичен начин, по който и ги бе признал. Знаеше колко му е трудно да говори за това. Беше свикнал да крие чувствата зад грубата си фасада. И в този миг го съзна, че тя го познава по-добре, отколкото той познаваше себе си. Нямаше значение, че го бе избила студена пот, нито че бе пребледнял, е много болен, той бе дал това, от което се нуждаеше. Да, беше и казал думите, и тя нямаше да му позволи да си ги вземе обратно. Кажи го отново, прошепна тя. Скърцайки с зъби, той направи това, което го бе помолила. Ще живея в Англия. Тя примигна. Какво? О, любима, не ме карай да го казвам отново. Ако това те прави щастлива, ще живеем тук. Тя знаеше, че той наистина го мисли и бе зашеметена от факта, че този прекрасен, нежен мъж е способен да направи такава жертва заради нея. Господи, имаше нужда да го целуне, но реши първо да го избави от мъките му. Ще бъдеш ли щастлив да живееш в Англия? Лицето на горкия е и смутен съпруг придоби си в цвят пред очите й. Ако съм с теб, ще бъда щастлив. Тя започна да се смее. Тогава ще те накарам да се почувстваш на седмото небе. Не искам да живея в Англия. Искам да живея с клана Бюканан. Заведи ме от дома.